13. Бягането от лагера на ловците до падналата въздушна кола бе по-малко от километър, а на дърк му се беше сторило цяла вечност. Връщането беше два пъти по-дълго. След това беше сигурен, че не е изминал целия път в пълно съзнание. Спомените му бяха само откъслечни. Залитания и падания, беше скъсал панталоните на коленете. Студен поток, където беше спрял и бе измил спечената кръв от лицето си, смъкна и ботушите и натопи стъпалата си в ледената вода, докато не изтръпнаха. Лазене по скалата, където бе паднал, докато бягаше. Тъмен вход на пещера, обещание за сън и отдих, в което не се вслуша. Изгубване на пътя, търсене на слънцето, намираше го и го следваше, губеше пътя си отново. Дърводухове, прелитащи от клон на клон между удушвачите, тихото им цвърчене в сумръка. Мъртви бели коруби, надничащи отгоре към него от лъскави жълти клони. Далече някъде вопъл на банши, протяжен и скръбен. Пак залитания, било от тромавост или от страх. Палката се изтъркулва от него надолу по къс стръмен наклон, изгубва се сред дебели храсти и той не си прави труда да я търси. Вървене и вървене, поставяне на единия крак пред другия, подпиране на палката и на лазера, след като палката вече я няма, стъпалата го болят, болят. Отново банши, по-близо този път, почти над главата му. Взиране през гоблен отклон и към сумрачното небе, опитва се да го види, не може. Вървене, бодливи хръсталаци. Помнеше всички тези неща и знаеше със сигурност, че имаше други неща между тях, свързващи едното с другото, но тях не помнеше. Може би спеше, докато вървеше. Но не спираше да върви. Стигна малкия пясъчен участък до зеленото езеро късно следобед. Въздушните коли още бяха там, едната извита, потопена наполовина във водата, другите три на пясъка. Лагерът беше изоставен. Една от колите, огромното куполно возило на Лори Маар, я пазеше хрътка, вързана за вратата на дълга черна верига. Лежеше, но като видя Дърк се надигна, оголи зъби и му заръмжа. Той усети, че се смее дивашки, безумно. Беше извървял целия този път, беше вървял и вървял, и вървял, а тук някакво си куче, вързано на верига за въздушна кола, му ръмжеше. Все едно не е извървял и пет крачки. Заобиколи предпазливо кучето, стигна до колата на Янацек, качи се вътре и затръшна тежката врата. Кабината беше тъмна и тясна. След като беше мръзнал толкова дълго, вътре му се стори почти горещо. Искаше да легне, да заспи. Но първо си наложи да претърси отделението с припаси. Намери медицински пакет и го отвори. Беше пълен с таблетки, бинтове и спрейове. Съжали, че не се беше сетил да каже на Янацек да пусне пакета близо до развалината заедно с лазера. Знаеше, че трябва да излезе, да се измие хубаво и да почисти цялата мръсотия от раните си, преди да ги превърже, но бронираната врата беше прекалено тежка, за да я бута точно сега. Смъкна ботушите, съблече якето и ризата и напръска по дутите си ходила и лявата ръка с прах, който трябваше да предотврати инфекцията или да я надвие, или нещо такова. Беше твърде уморен, за да чете опътванията подробно. После погледна хапчетата. Взе две против треска, четири обезболяващи и два антибиотика, глътна ги на сухо, не беше намерил вода. След това легна на металните плочи на пода между седалките. Сънят дойде мигновено. Събуди се с пресъхнала уста, разтреперен и много изнервен, вероятно някакъв остатъчен ефект от хапчетата. Но отново можеше да мисли и челото му беше хладно макар и плувнало в лепкава пот, когато го опипа, а стъпалата не го боляха чак толкова. Отокът на ръката му също беше поспаднал, въпреки че все още беше подута и изтръпнала. Облече отново обгорената си зацапана с засъхнала кръв риза и якето върху нея, взе медицинския пакет и излезе навън. Беше привечер, небето на запад беше цялото червено и оранжево и две малки жълти слънца грееха на фона на облачното небе на запад. Брайт не се бяха върнали. Джан Вайкари, въоръжен, добре облечен и опитен, явно знаеше как да бяга много по-добре от Дърк. Тръгна по пясъка към езерото. Водата беше ледено студена, но пък кълта млясна успокоително между пръстите му. Съблече се, натопи главата си и се изми, после извади медицинския пакет и направи всичко, което трябваше да е направил по-рано, почисти и превърза краката си, преди да ги пъхне отново в ботушите на пир, на три най-опасните рани с дезинфектант, наплеска възпалените следи от ухапването на ръката си с мехлем, който претендираше, че сваля алергичните реакции до минимум. Глътна и шепа обезболяващи, този път с вода от езерото. Нощта се спускаше бързо.
Брайтската хрътка лежеше до колата на Лоримар и гризеше нещо, но от господарите й нямаше и следа. Дърк заобиколи предпазливо хрътката и отиде при третата кола, напири неговия тейн. Беше решил, че ще може да си помогне с запасите им сравнително безнаказано. Когато се върнеха в празния лагер, другите Брайт така и нямаше да разберат, че е взето нещо. Намери в колата цял склад с оръжия. 4 лазерни пушки, гравирани с познатата бяла вълча глава, 2 саби за дуелиране, ножове, сребърно метателно оръжие, дълго 2 метра и половина, и празна скоба до него. И 2 пистолета, хвърлени небрежно на една от седалките. Също така намери чекмедже с чисто облекло и се преоблече припряно, като натика вътре раздраните си дрехи, за да не се виждат. Новите му прилягаха лошо, но се почувства много по-добре в тях. Сложи си колан от плетена стомана, окачи си един от пистолетите и се загърна в дълго до коленете връхно пълто от хамелеонов плат. Когато вдигна пълтото от куката, на която висеше, видя друга камера с припаси. Дръпна и я отвори. Вътре намери познатите 4 ботуша и небесните скутери на Гуен. Пир и неговият тейн явно си ги бяха прибрали като плячка. Усмихна се. Изобщо не беше мислил да вземе въздушна кола, шансовете ловците да го видят веднага бяха големи, особено ако ги настигнеше през деня. Но и перспективата да върви пеш не го привличаше особено. Скутерите бяха идеалният отговор. Без да губи време, се преобу. В камерата имаше и храна, протеинови блокчета, пръчки сушено месо, бучка кораво сирене. Дърк изяде сиренето, а останалото напъха в една раница с втория небесен скутер. Стегна компас на дясната си китка, нагласи раницата на раменете си, излезе и изпъна сребристата метална тъкан на пясъка. Беше съвсем тъмно. Маякът му от предната нощ, звездата на висок Кавалаан, грееше ярка, червена и самотна над леса. Дърк я погледна и се усмихна. Тази нощ нямаше да му бъде пътеводен ориентир. Беше предположил, че Джан Вайкър е тръгнал право към край Ламия, в противоположната посока. Но звездата все пак изглеждаше приятелска. Вдигна една от заредените лазерни пушки, докосна бутона на скутера в дланта си и се издигна. Зад него хрътката на Брайт се изправи и зави. Летя цяла нощ, само на метри над върховете на дърветата, поглеждаше компаса от време на време и гледаше звездите. Нямаше много за гледане. Под него лесът се простираше безкрайно, черен и скрит, без никакви огньове и светлини, които да нарушат мрака. Понякога му се струваше, че стои на място. Спомняше си за разходката с небесен скутер през изоставените тунели на метрото на Ворлон. Вятърът беше постоянният му спътник. Духаше в гърба му и той беше благодарен за допълнителната скорост, която му придаваше. Вятърът развяваше пешовете на пълтото между краката му и вееше дългата му коса. Дърк чуваше как шуми в гората под него, как огъва по-гъвкавите дървета, а по-непокорните разтърсва с студените си свирепи ръце, докато не изпадат и последните им листа. Само удушвачите сякаш оставаха неподатливи, но удушвачите бяха много. Вятърът издаваше тънък, див звук, докато се бореше да пробие през сплетените им клони. Звукът беше съвсем на място, това беше вятърът на край Ламия, знаеше Дърк, роден в планините и контролиран от климатичните механизми на Даркдаун, движещ се към своето предопределение. Напред чакаха белите кули и ледените ръце на вятъра го тласкаха натам. Имаше и други шумове, подскоци в тъмното долу, крясък на нощни ловци, ромон на река, грохот на бързи. На няколко пъти Дърк чу пронизителното писукане на дърводохове и видя малки телца, прехвърчащи от клон на клон. Очите и ушите му станаха странно чувствителни. Прелетя над широко езеро и чу нещо да пляска в черните води, после – няколко неща. Далече, на брега, къскантящ рев разтърси нощта. А след него се чу ответно предизвикателство, дълъг протяжен вопъл. Банши. Този звук го бе смразил първия път, когато го чу. Но страхът бе отминал. Докато беше гол сред гората, Банши бе ужасна заплаха, летящата въплътена смърт. Сега имаше пушка и пистолет и съществото едва ли представляваше заплаха. Всъщност, може би дори беше съюзник. Беше спасило живота му веднъж. Може би щеше да го направи отново. Втория път, когато Банши нададе ужасяващия си вопъл, все още зад него, но вече по-високо, набираше височина, Дърк само се усмихна. Извиси се да задържи звяра под себе си и направи един бавен кръг в опит да види съществото.
но то беше далече и черно като неговия хамелеонов плат и единственото, което видя, беше смътно вълнисто движение на фона на гората, може би нищо повече от раздвижени от вятър уклони. Задържа се високо и погледна отново компаса, след което зави, за да продължи полета си към край Ламия. Още два пъти тази нощ му се стори, че чу зова на банши, но звуците бяха далечни и смътни и не можеше да е сигурен. Небето на изток тък му беше започнало да изсветлява, когато за първи път чу носещата се във въздуха музика, късчета отчаяние, твърде познати, за да му харесват. Градът на Даркдаун беше съвсем близо. Забави и увисна във въздуха. Намръщи се. Беше летял по курса, по който бе помислил, че ще бяга Джан. Не беше видял нищо. Вероятно предположението му беше съвсем погрешно. Възможно беше Вайкари да бяга пред ловците в съвсем друга посока. Но Дърк не мислеше така. По-вероятно беше да е преминал над тях, невиждащ и невидян, в мрака на нощта. Пое обратно, като този път летеше срещу вятъра и усети студените призрачни пръсти на Ламия Байлис на бузите си. Надяваше се на светло задачата му да е по-лесна. Адското око се издигна и с него, едно по едно троянските слънца. Тънки вълма сиво-бели облаци плъзнаха по пустото небе, белите утринни мъгли пълзяха в подножията на дърветата. Горите под него от черни станаха жълто-кафяви, удушвачи навсякъде, сплетени като лениви любовници, червената светлина блестеше смътно по восъчно лъскавите им клони. Дърк се издигна и хоризонтът му се разшири. Видя реки, блясъка на слънце над вода. И обрасли с зеленина езера, без никакъв блясък, тъмни и покрити с плаваща зеленикава кора. И снеговележ, или нещо, което приличаше на навалял сняг, докато не се озова над него и не видя, че е мръсно бяла плесен, загърнала джунглата. Видя разламна линия, камениста резка, минаваща през горите от север на юг, права все едно бе начертана с линеал. И кални низини, черни и кафяви, и вмирисани, от двете страни на широка бавно течаща река. Канара от разяден сив камък, която се издигна неочаквано от леса, удушвачи плъзнали нагоре от подножието й, и удушвачи, наклонени под безумни ъгли от върха й, но нищо по самата вертикална скална фасада, освен няколко петна лиша и трупа на някаква голяма птица, мъртва в гнездото й. Не видя и следа от Джан Вайкари, нито от ловците, които го преследваха. Към късния предобед мускулите му се бяха схванали от умора, ръката му отново бе започнала да пулсира и надеждата му угасваше. Дивата горска пустош продължаваше безкрайно, километър след километър, огромен жълт килим, в който той търсеше зрънце. Обърна отново към край Ламия, убеден, че е подминал търсената цел. Започна да лети на зигзаг, в широки дъги вместо по права линия, и все търсеше, търсеше. Беше капнал. Към обед реши да лети в кръгове над най-вероятната зона в опит да я покрие цялата. И тогава чу крясъка на банши. Този път я видя. Летеше ниско над дърветата, далече под него. Изглеждаше невероятно бавна и спокойна. Черното триъгълно тяло сякаш едва се движеше, крилата почти не помръдваха и съществото сякаш се носеше на вятъра на Даркдаун. Когато поискаше да обърне, улавяше насрещно течение и завиваше в широк кръг, преди да се спусне отново. Дърк, след като не можа да измисли какво по-добро да направи, подкара след нея. Съществото изпищя отново. Звукът бе сякаш безкраен. А след това се чу отговор. Дърк докосна кръгчето в дланта си и започна да се спуска бързо, заслушан и изведнъж отново на штрек. Звукът беше смътен, но не можеше да се сбърка с нищо. Глутница брайтски хрътки, които лаеха диво, с ярост и страх. Изгуби банши от погледа си, вече беше без значение, и полетя към заглъхващия звук. Беше дошъл от север. Някъде по-отблизо хрътка нададе вой. За миг го обзе тревога. Възможно беше, ако полети много ниско, хрътките да залаят по него вместо по банши. Тъй или иначе положението беше опасно. Пълтото му се стараеше да придобие цветовете на небето на Ворлорн, но среброто на небесния скутер щеше да блести ярко, ако някой случайно погледнеше нагоре. А с банши наблизо щяха непременно да погледнат нагоре. Но щом искаше да помогне на Джан Вайкари и на своята Джени, не му оставаше избор. Опипа оръжието си и продължи да се спуска. Под него бързо течаща синьо-зелена река прорязваше гората като нож. Той зави към нея, очите му оглеждаха неуморно. Чу шума на бързаите, проследи го, намери ги. Изглеждаха наистина бързи и опасни.
Голи скали стърчаха от водите като прогнили зъби, кафяви и безформени, водата кипеше бяла и гневна около тях, удушвачите ги притискаха плътно от двете страни. Надолу по течението реката се разширяваше и ставаше по-кротка. Той погледна за миг натам, после отново към бързаите. Прехвърли реката, завъртя се в кръг, прилетя отново над нея. Някакво куче излая силно. Други подеха лая. Очите му се извърнаха рязко надолу по течението. Черни точки, една във водата, други на брега. Полетя натам. Точките нараснаха и добиха очертания. Нисък плещест мъж в жълто кафяво се бореше с течението, за да прегази до другия бряг. Друг мъж на брега, с шест грамадни хрътки. Мъжът във водата се отказа и тръгна да се връща. Носеше пушка и беше много широко плещест и нисък. Бледо лице, яки ръце и крака. Саанел Артейн, дебелият тейн на Лоримар. Лоримар беше на брега и държеше глутницата. Никой от двамата не погледна нагоре. Дърг забави, за да остане на разстояние. Саанел се измъкна от водата. Явно реката не можеше да се мине тук. Двамата ловци тръгнаха надолу по течението, движеха се тромаво между бурените, камъните и удушвачите по брега. Дърг не ги проследи. Знаеше какво правят. Винаги можеше да ги намери по-късно, ако се наложеше. Но къде бяха останалите? Росеф и неговият тейн? А Гарсия Нацек? Обърна се и полетя нагоре, чувстваше се вече малко по-уверен. Ако ловната група се беше разкъсала, щеше да е по-лесно да се справи с тях. Полетя ниско и бързо, водата кипеше на 2 метра под краката му, очите му обхождаха бреговете за друга група, опитваща се да прехвърли реката. На 2 километра североизточно от бързаите, реката тук беше тясна и буйна, видя я Нацек. Стоеше на брега и очевидно се колебаеше. Като че ли беше сам? Дърк му извика. Я Нацек погледна нагоре стъписано и след това махна. Дърк се спусна до него. Беше лошо кацане. Скалната издатина, на която стоеше Я Нацек, беше покрита с хлъзгав зелен мъх, долницата на небесния скутер се плъзна по него и Дърк едва не полетя с главата надолу във водата. Я Нацек го хвана за ръката и го задържа. Дърк изключи гравитационната решетка и каза. Благодаря. Не изглежда много лесно да се плува тук. Точно това си мислех аз, отвърна Я Нацек. Изглеждаше изтощен. Лицето и дрехите му бяха мръсни, червената му брада бе прогизнала от пот. Дълъг кичур коса висеше над челото му. Опитвах се да реша дали да рискувам с такова течение, или да губя време, като продължа нагоре, с смътната надежда, че ще намеря по-безопасно място за брод. Вяла усмивка пробяга по лицето му. Но ти си решил този проблем с играчката на Гуен. Къде? Пир, каза Дърк и започна да му разказва за бягството си до разбитата въздушна кола. Жив си, прекъсна го Айрон Джейд. Мога да мина без досадните подробности, Талариен. Много неща се случиха от вчерашното утро. Видя ли Брайт? Лоримар и неговият тейн са надолу по течението, каза Дърк. Знам. Прехвърлиха ли се? Не, още не. Добре. Джан вече е много близо, може би на половин час пред нас. Не бива да стигнат първи до него. Очите му обходиха от срещния бряг на реката и той въздъхна. Взе ли другия скутер, или трябва да взема твоя? Дърко стави пушката си на скалата и започна да смъква раницата си. Взех го. Къде е Росеф? Какво става? Джан бягаше великолепно, каза Я Нацек. Никой не можеше да очаква, че ще покрие толкова много терен толкова бързо. Брайт не вярваха в същност. И той не само е бягал. Поставил е капани. Забърса падналата си коса с опакото на ръката си. Снощи беше спрял на лагер. Беше доста пред нас. Намерихме пепелта от огъня му. Росеф стъпи в една скрита яма и наниза стъпалото си на заострен кол. Я Нацек се усмихна. Върна се, неговият тейн му помага. Та казваш, че Пир и Арис са мъртви? Дърк кимна. Беше извадил бутушите и втория скутер от раницата. Я Нацек ги взе без коментар. Ловците станаха по-малко. Мисля, че спечелихме, Талариен. Джан Вайкари ще е уморен. Бягал е без сън един ден и две нощи. Но знаем, че не е ранен и е въоръжен, и е от Айрон Джейд. Лоримар и онзи дебелак, когато държи за свой тейн, няма да намерят лесна плячка. Коленичи и започна да се преобува, без да спира да говори. Безумната им самонадеяност за нова крепост тук ще бъде мъртвородена. Лоримар е луд дори да мечтае за това.
Мисля, че умът му се откъсна от котвата, когато лазерът на Джан го опърли в предизвикателство. Смъкна единия си бутуш. Знаеш ли защо Чел и Бретан не бяха сред тях, Талариен? Защото имат твърде много здрав разум за тази схема с Висшлартейн. Росеф ми разказа всичко, докато ловувахме. Истината, каза, е следната. Лоримар обявил това безумие, когато Брайт се върнали в Лартейн, след като Мирик беше убит. Шестимата, на които се натъкнахме в горите, бяха там, плюс стария Раймар. Бретан Брайт Лантри и Челфре Брайт не бяха. Опитали се да подгонят теб и Джанта ни, а по-късно минали през няколко от градовете, където мислили, че може да сте потърсили убежище. Тъй, че Лоримар по същество се оказал без опозиция. Всички се бояли от него, освен може би Пир, а Пир никога не се е интересувал от нищо, освен да взима глави на лъже човеци. Янацек се затрудняваше с тесните бутуши на Гуен. Намръщи се и дръпна силно, за да напъха крака си там, където той не искаше да влезе. Когато се върнал, Чел бил бесен. Не искал да тръгне. Не искал дори да слуша. Бретан се опитал да го успокои, каза Росеф, но без полза. Чел е Брайт и новата крепост на Лоримар била измяна за него. Предизвикал го на дуел. Лоримар е неприкосновен всъщност, тъй като е ранен, но все пак приел. И като предизвикан направил първия избор, избора на броя. Янацек се изправи и затупа силно с крак по хлъзгавата скала, за да натика стъпалото си по-здраво в бутуша. Трябва ли да уточнявам, че избрал да се бие единично? Щеше да е доста по-различен дуел, ако срещу него се беше изправил и Бретан Брайт. Лоримар, макар и ранен, се справил доста лесно с стареца. Била карена смъртта и саби. Чел получил много рани, твърде много, изглежда. Росеф мисли, че в момента издъхва в Лартейн. Бретан Брайт е с него. Янацек разгъна небесния скутер. Разбрали нещо за Руарк? Попита Дърк. Кавалерът свира мене. Всичко е както подозирахме. Руарк се свързал с Лоримар Висшбрайт чрез видеоекран, никой, изглежда, не знае къде е Кимдисът в момента, и предложил да разкрие къде се крие Джан, ако Лоримар го обяви за свой Корариел и така му даде закрила. Това Лоримар направил с охота. Джан имаше късмет, че беше с въздушната кола, когато дойдоха. Просто се измъкна и побягна. Подгониха го и накрая Раймар го настигнал точно зад планините, но той също беше старец и съвсем не толкова добър летец като Джан Вайкари. В гласа на Янацек имаше нотка на самодоволна гордост, като на родител, хвалещ се с детето си. Раймар паднал във въздушен двубой, но колата на Джан също била повредена, тъй че той се принудил да кацне и да побегне. Висше обвързаните на Лартейн загубили време в опит да помогнат на Раймар. Махна нетърпеливо с ръка. Ти защо се отдели от Лоримар? Попита Дърк. Защо мислиш? Джан вече е близо. Трябва пръв да стигна до него, преди тях. Саанел настоя, че преброждането ще е по-лесно надолу по течението, а аз рискувах да не се съглася. Лоримар вече е твърде уморен, за да заподозре. Мисли само за убийството. Изгарянето още го пари, Талариен. Мисля, че вижда как Джан Вайкари лежи плувнал в кръв пред него и забравил кого преследва. Тъй, че се отделих от тях и тръгнах нагоре, и известно време се боях, че съм направил грешка. Преброждането е по-лесно надолу, нали? Дърк кимна отново. Янацек се ухили. Значи идването ти наистина е късмет. Ще ти трябва повече от късмет, за да намериш Джан, предупреди Дърк. Брайт вероятно вече са прехвърлили реката, а имат хрътки. Това не ме притеснява много, отвърна Янацек. Джан вече тича в права посока, а и знам нещо, което Лоримар не знае. Знам на къде тича. Към една пещера, Талариен. Моят Тейн обича пещерите. Когато бяхме момчета в Айрънджейд, често ме взимаше да проучваме под земята. Водеше ме в повече изоставени мини, отколкото съм искал изобщо да видя, и няколко пъти ходихме под старите градове, в обитаваните от демони руини. Усмихна се. Взривени крепости също така, почернели огнища в древни висши войни и все още гъмжащи от неспокойни призраци. Джан Вайкари познаваше всички тези места. Водеше ме през тях и ми разказваше истории, безкрайно, приказки за Арин Висжар Камък и Джейми Слайентал, и за канибалите на дълбоките въглени обиталища. Беше чудесен разказвач. Можеше да накара онези стари герои да оживеят отново, и ужасите също. Дърк неволно се усмихна. Плашеше ли те, Гарс? Другият мъж се засмя. Да ме плаши. Да.
Ужасяваше ме дори, но получих закалка след време. И двамата бяхме млади, Таларен. По-късно, много по-късно, тъкмо в пещерите под хълмовете Ламераан двамата се врекохме в желязо и огън. Добре, каза Дърк. Значи Джаан обича пещери. Една система излиза много близо до край Ламия, върна се я на цек на темата, с втори вход близо до мястото, където стоим сега. Тримата я проучвахме през първата година, когато дойдохме на Ворлорн. Смятам, че Джаан ще завърши бягането си под земята, ако може. Така можем да го пресрещнем. Взе пушката си. Дърг дигна своето оръжие и каза. Никога няма да го намерим в гората. Удушвачите предлагат твърде много прикритие. Аз ще го намеря, заяви Янацек. Не забравяй връзката ни, Таларен. Желязо и огън. Празно желязо вече. Дърг погледна многозначително дясната китка на Янацек. Айрон Джейд се усмихна с широката си усмивка. Не. Бръкна в джоба си, извади ръката си, отвори я. Жар камъкът лежеше в дланта му. Един само, кръгъл и с груби ръбове, около два пъти по-голям от шепнещия камък на Дърк, черен и почти мътен на ръждивата светлина на утрото. Дърк се взря в скъпоценния камък, след това го докосна леко с пръст и той помръдна. На допире. Студен. Янацек се намръщи. Не. Пари по-скоро, както винаги прави огънят. Жар камъкът изчезна отново в джоба му. Има разкази, Таларен, поеми на стар кавалерски, приказки, които разказват на децата в яслите на крепостта. Дори енкети ги знаят. Разказват ги с женските си гласове, но Джаан Вайкари ги разказва по-добре. Помоли го някой път. За нещата, които те и не правил за тейн. Той ще ти отвърне с велики магии и още по-велики героизми, старите невероятни прояви на доблест. Аз не съм разказвач на истории, иначе сам щях да ти разкажа. Сигурно тогава би могъл да разбереш малко какво означава да си тейн на мъж и да носиш желязна връзка. Може би вече разбирам, каза Дърк. Мълчанието между тях се проточи. Стояха на хлъзгавата махната скала, само на половин метър един от друг, и се гледаха в очите. Янацек, съвсем леко усмихнат, гледаше Дърк от високо. Реката под тях бързаше устремно и шумът на водите и ги подканяше да не губят време. Не си чак толкова ужасно лош човек, Таларен, каза накрая Янацек. Слаб си, знам, но пък никой никога не те е наричал силен. Отначало прозвуча като обида, но кавалерът като че ли имаше предвид нещо друго. Дърк помълча, докато го отгатне и намери втория смисъл. Да дадеш на нещо име. Каза той с усмивка. Янацек кимна. Чуй ме, Дърк. Няма да ти го повтарям. Бях предупреден за лъжечовеците още като момче, Файрон Джейд. Една жена, Енкети, ти би я нарекал майка, въпреки че такива отлики нямат никаква тежест на моя свят, тази жена ми разказа легендата. Но я разказа другоя, че лъжечовеците, срещу които ме предупреди тя, не бяха демоните, за които щях да науча по-късно от устите на висше обвързани. Бяха просто хора, каза тя, не слуги на нечовешка раса, не вампири или душе смучещи. И все пак бяха превъплъщенци в известен смисъл, защото нямаха истински форми. Бяха хора, на които не може да се вярва, хора, които са забравили своите кодекси, хора без връзки. Не бяха реални, бяха цялата илюзия за човечност без същината. Разбираш ли? Същината на човечността. Тя е име, връзка, обещание. Тя е вътре, и въпреки това я носим на ръцете си. Така ми каза тя. Затова кавалерите взимат тейни, каза ми тя, и тръгват на двойки. Защото? Защото илюзията може да се втвърди в факт, ако я обвържеш в желязо. Чудесна реч, Гарс, каза Дърк. Но какъв ефект има среброто върху душата на лъже човек? Гняв пробяга по лицето на Янацек, като сянката на буреносен облак. След това той се ухили. Забравил бях Ким Дискот от остроумие. Друго нещо, което научих в младостта си, беше никога да не споря с манипулатор. Засмя се, пресегна се и стисна бързо и силно ръката на Дърк. Стига. Никога няма да се сближим, но все още мога да съм приятел, ако ти все още можеш да си кет. Дърк свира мене, почувствал се странно трогнат. Добре. Но Гарс вече тръгваше. Пусна ръката на Дърк, докосна дланта си с пръст, издигна се право нагоре на метър и след това се понесе над водата. Движеше се бързо, наклонен напред и някак гъвкав и изящен във въздуха. Слънчевата светлина блесна по дългата му рижа коса и дрехите му сякаш затрептяха, докато променяха цветовете си.
По средата над кипналата вода той отметна глава и извика нещо на Дърк, но грохотът на бързото течение заглуши думите му и Дърк лови само тона, смях и буйно ликуване. Янацек стигна до отсрещната страна на потока. Дърк бе някак си твърде уморен, за да се понесе веднага във въздуха. Бръкна в джоба на якето си и напипа шепнещия камък. Не изглеждаше толкова студен като преди обещанията. О, Джени! Дойдоха, но смътни. Янацек се рееше високо над жълтите дървета в лилаво-сивото небе, фигурата му се смаляваше бързо. Дърк го последва уморено. Янацек можеше да говори с пренебрежение за небесните скутери като за играчки, но знаеше как да лети с скутер. Скоро се беше отдалечил много пред Дърк, изкачваше се в напористия вятър и полетя на 20 метра над гората. Разстоянието помежду им се увеличаваше сякаш неумолимо, за разлика от Гуен, Янацек не беше склонен да спре и да изчака Дърк да го настигне. Дърк се задоволи с ролята на преследвача. Гарс се виждаше съвсем лесно, бяха сами в навъсеното небе, тъй че нямаше опасност да се изгуби. Яхна отново ветровете на Даркдаун, приел на пористия тласък в гърба си и освободил се от безцелни размисли. Сънуваше странни сънища наяве, за Джаан и за Гарс, за железни връзки и шепнещи камъни, за Гуен и Вирлан Селот, които и двамата, осъзна го внезапно, бяха клетво нарушители. Реката изчезна. Кротките езера идваха и си отиваха, подминаха и петното бяла плесен, полегнало като струпей над гората. Чу веднъж лая на глутницата на Лоримар, далече назад, тънките звуци долетяха с вятъра. Не се притесни. Завиха на юг. Янацек беше малка точка, черна, проблеснало сребро, щом слънчев лъч ловеше платформата, на която летеше. Все по-малка и по-малка. Дърк летеше след него като уморена птица. Най-сетне Янацек започна да се спуска на спирала към дърветата. Беше див район. По-скалист от повечето, с няколко полегати хълма и издатини черна скала, прошарена с сребристо и златно. Удушвачите бяха навсякъде, само удушвачи. Очите на Дърк пробягаха насам-натам, търсейки някой самотен висок смърч или син вдовец, или изнемощяло тъмно призрачно дърво. Нямаше. Жълт лабиринт се простираше до хоризонта. Чу паническия писък на дърво духове и ги видя под краката си да прелитат на мъничките си крилца. Въздухът около него потръпна от вопъла на банши и студена тръпка полази по гръбнака му по причина, която не можеше да назове. Погледна бързо напред и видя лъч светлина. Кратък, потрепващ в уморените му очи и много ярък. Този внезапно изпънат блестящ пръст не беше на мястото си, не тук, не в този сив сумрачен свят. Не беше на мястото си, но беше тук. Штръкнал изведнъж отдолу, жестока огнена стрела, която след миг се изгуби в небето. Янацек пред него беше като малка парцалена кукла. Тънката пурпурна нишка го забърса, докосна сребърната шейна, на която стоеше, леко, само за миг. Образът се задържа в очите на Дърк. Янацек започна да се преобръща нелепо във въздуха и размаха ръце. Нещо черно изхвърча от ръката му и той полетя надолу към удушвачите и рухна през сплетените клони. Шумове. Дърк чу шумове. Музиката нанесе кващия вятър. Кършещо се дърво, последвано от крясъци на болка и гняв, животински и човешки, човешки и животински, двете и нито едно от тях. Кулите на край млами ябле штукаха над хоризонта, пошливи и прозрачни, и му пееха песен за края на всички неща. Писъците секнаха. Белите кули се стопиха и вихърът, който го тласкаше напред, издуха парчетата. Дърк се завъртя надолу и вдигна лазера си. В листака имаше тъмна дупка, дупката, през която беше пропаднал Гарсия Нацек. Жълти клони, извити надолу изчупени, пролука, достатъчно голяма за човешко тяло. Тъмно. Дърк надвисна отгоре. Не можеше да види нито Янацек, нито земята под дърветата, толкова гъсти бяха сенките. Но на най-горния клон видя откъсната ивица плат, която плющеше на вятъра и променяше цветовете си. Малък призрак стоеше над нея на стража. Гарс! Извика той, без да мисли за врага долу, за мъжа с лазера. Дърводуховете отвърнаха в писклив хор. Чу трясък под дърветата, светлината на лазера лумна отново, ярко. Не нагоре този път, а хоризонтално, невъзможен слънчев лъч в сумръка долу. Дърко висна във въздуха разколебан. Наклона точно под него се появи дърводух, странно храбър, зяпнал нагоре с влажни очи, биеше вятъра с широко разперените си крилца. Дърк насочи лазера си и стреля и от малкото зверче остана само петно сажди по жълтата кора.
След това се задвижи отново, закръжи на спирала, докато не видя между удушвачите отвор, достатъчно широк, за да се спусне през него. Долу беше тъмно, удушвачите, сплели клоните си горе, затулваха 9/10 от жалката светлина на адското око. Огромни дънери се извисиха около него, чворести дълги пръсти, извиващи се във всички посоки, вкоченени и криви. Наведе се, махът по земята се разлагаше, издърпа ботушите си от сребърната решетка и металът се отпусна умекнал. А след това от сенките излезе Джан Вайкър и застана над него. Дърг вдигна глава. Лицето на Джан беше празно. Беше целият в кръв, а в ръцете си държеше нещо червено и смачкано, носеше го както майка носи болно дете. Едното око на Гарс бе затворено, а другото липсваше, отпряно от лицето му. Беше останала само половината от лицето му всъщност. Главата му лежеше на гърдите на Джан. Джан? Вайкър и трепна. После каза тихо. Аз го застрелях. И сложи тялото на земята. 14. Никакъв звук нямаше в пустоща, освен тежкия дъх на Вайкър и смътното шумолене на дърводуховете горе. Дърк отиде до Яна Цек и го обърна. Парчета мъх бяха полепнали по тялото и попиваха кръвта като гъби. Дърводуховете бяха разкъсали гърлото му, тъй че главата на Гарс се люшна грозно, когато Дърк го отмести. Тежкото му облекло не се беше оказало никаква защита, бяха го изпохапали навсякъде и хамелеоновият плат бе станал на кървави мокри дрипи. Краката му, все още стегнати един до друг от безполезния метален квадрат на небесния скутер, се бяха счупили при падането, от пръстците стърчаха парчета кост. Почти еднакви счупвания. Най-зле беше лицето. Оглозгано. Дясното око го нямаше. Очната кухина се беше издула от кръв, която бавно се стичаше по бузата му на земята. Нищо не можеше да се направи. Дърг гледаше безпомощно. Пъхна мълчаливо рука в джоба на разкъсаното яке на Яна Цек, извади жарка мъка, изправи се и се обърна към Вайкъри. Ти каза, че никога не бих могъл да стрелям по него, довърши Вайкъри. Знам какво казах, Дърг Таларен. И знам какво направих. Говореше много бавно, всяка дума капеше от устните му с тежестта на улово. Не исках това. Изобщо. Смятах само да го спра, да избие небесния скутер. Той падна в гнездо на дърводухове. Гнездо на дърводухове. Дърк мълчеше. И умрукът му се беше стегнал здраво около жарка мъка. Вайкъри тръсна глава. В тона му прозвуча отчаяние. Той ме гонеше. Аркинър Ларк ме предупреди, когато му се обадих по видеоекрана в Лартейн. Каза, че Гарс е тръгнал с Брайт, заклел се е да ме убие. Не повярвах. Потрепери. Не го повярвах. Но беше истина. Той тръгна след мен, тръгна на лов за мен, с тях, точно както каза Руарк. Руарк. Руарк не е с мен. Ние никога. Вместо него дойдоха Брайт. Не знам той. Руарк. Може би са го убили. Не знам. Беше уморен и объркан. Трябваше да спра Гарс, Таларен. Той знаеше за пещерата. Да мисля и за Гуен също. Руарк каза, че Гарс в своята лудост е обещал да я предаде на Лори Маар, и аз го нарекох лъжец, докато не видях Гарс зад себе си. Гуен е моя Бетейн, а ти си Корариел. Моя отговорност. Трябваше да живея. Разбираш ли? Изобщо не исках да направя това. Отидох до него, пробих си път с огън. Новоизлюпените бяха върху него, бели дребосъци, възрастните също. Горих ги, измъкнах го. Тялото на Вайкъри се разтърси от сухи хлипове, но сълзи нямаше. Нямаше да го позволи. Виж, той носеше празно желязо. Дойде да ме убие. Аз го обичах, а той дойде да ме убие. Жарка мъкът беше корава бучка от нерешителност в юмрука на Дърк. Той погледна отново надолу към Гарсия Нацек, чието дрехи бяха избелели до цветовете на стара кръв и гниещ мъх, а после нагоре, към Джан Вайкъри, който стоеше с пребледняло лице и широките му рамене потръпваха. Дай на нещо име, помисли Дърк. Сега трябваше да даде име на Джан Танивис Шайранджейт. Пъхна и умрука си в мрака на джоба си. Трябваше да го направиш, излъга. Той щеше да те убие, и Гуен след това. Така каза. Радвам се, че Арки не успял да те предупреди. Думите сякаш укрепиха Вайкъри и той кимна мълчаливо. Дойдох да те търся, продължи Дърк, след като не се върна на време. Гуен беше притеснена. Щях да ти помогна. Гарс ме хвана и ме обезоръжи, и ме предаде на Лори Маарипир. Каза, че съм кръвендар. Кръвендар, повтори Вайкъри. Сигурно е полудял, Таларен.
Гарсай Ранджей Тянацек не беше такъв. Не беше Брайт, не даваше кръвни дарове. Повярвай ми. Да, каза Дърк. Беше обезумял. Прав си. Разбрах го от начина, по който говореше. Да. Беше много близо до сълзите и се зачуди дали си личи. Все едно беше поел всичкия страх и всичката болка на Джан в себе си. Айрон Джейт изглеждаше по-силен и по-решителен с всяка секунда, докато скръпта напираше неканена в очите на Дърк. Вайкари погледна застиналото тяло. Бих искал да скърбя за него, за нещата, които беше, и нещата, които имахме, но няма време. Ловците идват след нас с хрътките си. Трябва да бързаме. Коленичи за миг до Янацек и хвана отпуснатата му кървава ръка. После целуна каквото бе останало от устните му, а с другата ръка си погали сплъстената коса. Но когато се изправи, стискаше в ръката си черна желязна гривна и Дърг видя, че ръката на Янацек е оголена и го жегна внезапна болка. Вайкари прибра празното желязо в джоба си. Дърг задържа сълзите и езика си. Трябва да тръгваме. Ще го оставим тук просто така. Попита Дърг. Да го оставим. Вайкари се намръщи. А, разбирам. Погребването не е кавалерски обичай, Талариен. Ние изоставяме мъртвите си в гората, традиционно, и ако зверовете изядат каквото сме оставили, не изпитваме срам. Животът трябва да подхранва живот. Не е ли по-уместно силната му плът да даде сила на някой бърз и чист хищник, отколкото на гмеш от гадни личинки и гробни червей? Тъй, че го оставиха там, където Вайкари беше пуснал тялото, малко открито пространство сред безкрайната жълто-кафява гора, и поеха през тъмните храсти към край Ламия. Дърк носеше небесния си скутер и се мъчеше да издържи на бързия ход на Вайкари. Само след минута стигнаха до висока полегата черна скала. Когато Дърк стигна до нея, Джан вече беше на средата й. Кръвта на Янацек беше засъхнала на кафява кора под дрехите му, които бяха станали черни. Изкачваше се пъргаво, пушката му бе метната през гърба, силните му ръце се местеха с увереност от една издатина на друга. Дърк изпъна сребристата тъкан на небесния си скутер и излетя. Тък му се беше издигнал над най-високите клони на удушвачите, когато чука си я вик на банши, някъде наблизо. Извърна глава и очите му затърсиха огромния хищник. Малката поляна, на която бяха оставили Янацек, се виждаше лесно отгоре, петно с умрачна светлина, почти на ръка разстояние. Но Дърк не можеше да види тялото, центърът на поляната представляваше гъмжило от боричкащи се жълти телца. Пред погледа му други малки фигурки прелитаха да се включат в разгарящия се пир. Банши се появи сякаш от никъде, увисна неподвижно над битката и нададе ужасно дългия си вопъл, но дърводуховете продължиха безумната си свада, без да обръщат внимание на шума, писукаха и се деряха с ногти. Банши се спусна надолу. Сянката й ги покри, големите й криле затрептяха и се сгънаха и тя кацна. А след това беше сама, духове и труп загърнати в кръвожадната й хватка. Дърк се почувства странно окуражен. Но само за миг. Докато Банши лежеше долу, изведнъж прозвуча остър писък и Дърк видя как бързо малко тъмно петно се стрелна надолу и кацна отгоре. Последва го друго. И друго. И десетки, всички наведнъж. Докато мигне, духовете сякаш се бяха удвоили. Банши разгъна отново огромните си триъгълни криле и те запърхаха вяло, лениво, но не се вдигнаха. Дребните хищници я бяха затрупали, хапеха, деряха с ногти, затискаха я с тежестта си и я разкъсваха. Притисната към земята, тя не можеше дори да нададе болезнения си вик. Умря мълчаливо, с храната и все още под нея. Докато Дърк се откачи от небесния си скутер на върха на хребета, поляната отново представляваше кипнала жълта маса, също както я беше видял преди малко, и нямаше и най-малък знак, че Банши изобщо е била там. Гората беше затихнала. Дърк изчака Джан Вайкари да стигне до него. Поеха отново в мълчание. Пещерата беше студена и тъмна, и безкрайно тиха. Часове изминаха под земята, докато Дърк вървеше след малката трепкаща светлина на ръчния фенер на Джан Вайкари. Светлината го водеше през извиващи се подземни галерии, през ехтящи зали, където мракът продължаваше вечно, през клаустрофобно тесни проходи, където се провираха на ръце и колене. Светлината беше неговата вселена, Дърк загуби всякакъв усет за време и пространство. Нямаха нищо, което да си кажат Джан, тъй че не си казваха нищо. Единствените звуци бяха стърженето на ботушите им по прашния камък и рядкото бумтящо ехо. Вайкари познаваше пещерата си добре.
Никога не се колебаеше, нито губеше пътя. Тътреха се и пълзяха през тайната душа на Варлорн. Излязоха на полегат склон, сред удушвачи и в нощ, пълна с огън и музика. Край Ламия гореше. Костените кули крещяха на късана песен за болка. Пламъци бушуваха навсякъде в белия некропол, ярки стражи, закрачили по улиците. Градът тръпнеше като някаква странна илюзия сред вълни от зной и светлина, приличаше на безплътен оранжев призрак. Пред очите им един от тънките вити мостове се свлече и рухна, почернелият му център се разпадна първи, останалото от каменната дъга го последва. Огънят го погълна и се издигна още по-нависоко, запръщя ненаситно. Едно здание наблизо изхрущя глухо, взриви се навън и пропадна сред огромен облак от пушек и пламък. На 300 метра от хълма, на който стояха, извисена над горите удушвачи, тебеширено бяла ръка кула оставаше все още недокосната от огнената стихия. Но очертана от ужасно ярката светлина, тя сякаш се движеше като нещо живо, гърчеше се и трепереше от болка. На древа на огъня Дърк чуваше смътната музика на Ламия Байлис. Симфонията на Даркдаун беше накъсана и преобразена, кули бяха паднали, ноти липсваха, тъй че песента бе изпълнена с злокобни мълчания и пръщенето на пламъците, кънтящ контрапункт към воплите, риданията и стоновете. Ветровете на Дарклингите, които идваха неспирно от планините, за да карат града на сирената да пее, същите тези ветрове разнасяха пламъците, които ядяха край Ламия, които затъмняваха смъртната и маска с пепел и сажди и най-сетне щяха да накарат града да замълчи. Джан Вайкър измъкна лазерната си пушка. Лицето му беше безизразно и отчуждено, окъпано от отраженията на огромния пожар. Как? Вълчата кола, каза Гуен. Стоеше на няколко метра от тях, малко по-надолу на склона. Погледнаха я без изненада. Зад нея, под сянката на Унилсин вдовец в подножието на хълма, Дърк зърна малката жълта въздушна кола на Руарк. Бретан Брайт, каза Вайкари. Качи се до тях при входа на пещерата и продължи. Да. Колата мина няколко пъти над града и стреляше с лазерите. Чел е мъртъв, каза Вайкари. Но вие сте живи, отвърна Гуен. Започвах да се чудя. Живи сме. Джан остави пушката си да се изплъзне от отпуснатите му пръсти. Гуен. Аз убих моя Тейн. Гарс. Тя се намръщи. Той ме предаде на Брайт, каза бързо Дърк. Очите му се взряха в нейните. И гонеше Джан, преметна се на страната на Лоримар. Трябваше да умре. Гуен извърна очи от Дърк към Джан. Това ли е истината? Аркин ми каза нещо такова. Не му повярвах. Истината е, каза Вайкари. Аркин тук ли е? Попита Дърк. Гуен кимна. В колата. Долетя от Лардейн. Сигурно сте му казали къде съм. Пробва няколко нови лъжи. Свалих го. Сега е безпомощен. Гуен, лошо прецених Аркин, каза Дърк. Гърлото му беше задръстено от горчивина. Не разбираш ли, Гуен? Аркин предупреди Джан, че Гарс ще го предаде. Без това предупреждение Джан изобщо нямаше да разбере. Можеше да се довери на Янацек, можеше да не го застреля. И щяха да го пленят, да го убият. Гласът му беше груб и настойчив. Не разбираш ли, Аркин? Огънят хвърляше студени отражения в очите на Гуен. Разбирам, отвърна тясно напрегнат, леко треперещ глас. Обърна се към Вайкари. О, Джан! Протегна ръце към него. А той пристъпи към нея и отпусна глава на рамото й, и я прегърна. И се разплака. Дърг ги остави и тръгна надолу към въздушната кола. Аркин Руарг беше вързан здраво за една от седалките. Беше облечен в дебели полеви дрехи и главата му беше отпусната. Когато Дърг влезе, вдигна очи с усилие. Цялата дясна страна на лицето му беше подпухнала и посиняла. Дърг, каза той вяло. Дърг смъкна неудобната раница и я пусна на пода. Наведе се над контролния панел. Аркин, отвърна му равнодушно. Помогни ми, каза Руарк. Янацек е мъртъв, каза Дърк. Джан го простреля с лазер и той падна в гнездо на дърводухове. Гарси, отрони Руарк с усилие. Устните му бяха подути и кървясали, а гласът му трепереше. Щеше да ви убие всичките. Честно. Предупредих Джан, да, предупредих го. Повярвай ми, Дърк. О, вярвам ти, каза Дърк. Опитах се да помогна, да. Гуен. Гуен подивя. Видях как Брайт хванаха Джан, тък му бях дошъл да се присъединя към него, изпревариха ме. Оплаших се за нея, да. Дойдох да помогна.
Тя ме преби, каза, че съм лъжец, вързаме и ни докара тук. Подивяла е, Дърк, приятелю Дърк, съвсем е подивяла, кавалерски подивяла. Като Гарс е почти, изобщо не е милата Гуен. Мисля, че е решила да ме убие. Теб също може би, не знам. Ще се върне при Джан, знам го. Помогни ми, трябва да ми помогнеш. Спри я. Захленчи. Няма да убие никого, каза Дърк. Джан вече е тук, и аз също. В безопасност си, Аркин, не се тревожи. Ще поправим нещата. Имаме да ти благодарим за много неща, нали? Джан особено. Без твоето предупреждение не се знае какво можеше да се случи. Да, каза Руарк. Усмихна се. Да, така е, точно така. Гуен се появи внезапно, очертана в рамката на вратата, и каза, без да обръща внимание на Руарк. Дърк. Той се обърна към нея. Да. Накарах Джан да полежи малко. Много е уморен. Ела да поговорим. Почакай, изхленчи Руарк. Развържи ме първо, а? Ръцете ми, Дърк, ръцете ми. Дърк излезе. Джан лежеше наблизо, подпрял глава на едно дърво и вперил празен поглед в далечния пожар. Отдалечиха се от него в тъмното сред удушвачите. Най-сетне Гуен спря и се обърна рязко към него. Джан изобщо не трябва да разбере. Забърса с дясната си ръка кичурокоса, паднал на челото й. Дърк зяпна. Ръката ти. Около дясната си ръка Гуен носеше желязо, черно и празно. При думите му ръката е замръзна. Да, отвърна му. Жаркамоните ще дойдат по-късно. Разбирам. Тейн и Бетейн, и двете. Гуен кимна. Пресегна се и хвана ръцете му. Дланите й бяха хладни и сухи. Бъди щастлив за мен, Дърк, каза тихо, стъга. Моля те. Той стисна ръцете й в опит да я успокои. Щастлив съм, отвърна, без много увереност. Дълго мълчание натежа помежду им. И голяма горчивина. Изглежда шатски, каза накрая Гуен и се усмихна на сила. Целият изподраскан. И как държиш ръката си? И как вървиш? Добре ли си? Той свира мене. Брайт не са любезни противници в играта. Ще оцелея. Пусна ръцете и бръкна в джоба си. Гуен, имам нещо за теб. В юмрука му, два скъпоценни камъка. Жар камъкът, обел из груби ръбове, смътно огрян отвътре, тлеещ в шепата му. И шепнещият камък, по-малък, по-тъмен. И мъртъв и студен. Гуен ги взе мълчаливо. Повъртя ги в ръката си за миг, намръщена. После прибра жар камъка в джоба си и върна шепнещия камък на Дърк. Той го взе. Последното, което имам от Джени. Ръката му се затвори около ледената капка спомен и тя отново изчезна в джоба. Знам, каза тя. Благодаря ти за дара. Но честно казано, той вече не ми говори. Предполагам, че съм се променила твърде много. Не съм чувала шепот от години. Подозирах нещо такова. Но трябваше да ти го предложа, него и обещанието. Обещанието все още е твое, Гуен, ако изобщо ти потрябва някога. Наречи го моето желязо и огън. Не искаш да ме превърнеш в лъже човек, нали? Не, отвърна тя. Другият. Гарс го опази, когато захвърли другите. Помислих, че може би ще поискаш да го вгнездят отново, с новите. Джан никога няма да разбере разликата. Гуен въздъхна. Добре. И добави, откривам, че съжалявам за Гарс в края на краищата. Не е ли любопитно? През всичките години, които прекарахме заедно, едва ли имаше ден, в който да не се стиснем за гърлата с горкия Джан, заклещен между двама ни, обичащ и двама ни. Имаше времена, когато бях почти сигурна, че единственото, което стои между мен и щастието, е Гарс Айрънджей Тианацек. Само че него вече го няма и откривам, че ми е много трудно да повярвам. Продължавам да очаквам, че ще се появи във въздушната си кола, въоръжен до зъби и ухилен, готов да ми се сопне и да ме постави на място. Може би когато наистина проумея, че е истина, тогава може би ще плача. Не мислиш ли, че това е любопитно? Не, каза Дърк. Не. Бих могла почти да плача и за Аркин, каза тя. Знаеш ли какво каза той? Когато дойде при мен в Крайнламия, след като го нарекох лъжец и го ударих и го пребих. Знаеш ли какво каза? Дърк поклати глава и изчака. Каза, че ме обича. Гуен се усмихна криво. Каза, че винаги ме е обичал, от мига, в който се срещнахме на Авалон. Не мога да се закълна, че каза истината. Гарс винаги казваше, че манипулаторите са умни и нямаше нужда Аркин да е гений, за да види как ми въздейства разкритието му. За малко щях да го пусна,
когато ми го каза. Изглеждаше толкова малък и жалък, и хлипаше. Но вместо това, видя ли лицето му? Тя се поколеба. Видях го, каза Дърк. Грозно. Аз му направих това, каза Гуен. Но мисля, че вече му вярвам. По някакъв гаден начин той наистина ме обича. И е виждал какво си причинявах, и е знаел, че сама за себе си никога не бих оставила Джан, тъй че е решил да използва теб, да използва всички неща, които му казах, с които му се доверих, и така да ме отдалечи от Джан. Очаквал е, предполагам, че ние отново ще се отдалечим, както на Авалон, и тогава аз ще се обърна към него. Или може би е бил по-разумен, не знам. Твърдеше, че мислил само за мен, за моето щастие, че не можел да търпи да ме гледа в нефрита и среброто. Че изобщо не мислил за себе си. Казва, че е мой приятел. Въздъхна безнадеждно. Мой приятел. Не съжалявай толкова много за него, Гуен, предупреди я Дърк. Той ме прати на смърт, и Джан също, без миг колебание. Гарсия Нацек е мъртъв, и няколко от Брайт, и невинни е мерели в предизвикателство. Всичко това можеш да припишеш на приятеля Аркин. Нали? Сега ти започваш да говориш като Гарс, каза Гуен. Какво ми каза? Че имам нефритени очи? Погледни своите, Дърк. Но предполагам, че си прав. Какво ще правим с него? Ще го освободим, отвърна тя. За сега. Джан изобщо не бива да заподозре истината за това, което е направил. Тя ще го унищожи, Дърк. Тъй че Аркин Руарк трябва да е наш приятел отново. Разбираш ли? Да. Ревът на огъня бе заглъхнал до леко пръщене. Беше почти тихо. Дърк погледна към въздушната кола и видя, че огненият пъкъл загасва. Няколко разпръснати огъня все още мъждукаха вяло сред отломките и мятаха треперлива светлина на друхналия димящ град. Повечето от тънките кули бяха паднали, а тези, които оставаха, бяха напълно затихнали. Вятърът беше само вятър. Утрото скоро ще дойде, каза Гуен. Трябва да тръгваме. Да тръгваме. Къде? Обратно в Лартейн, ако Бретан не е унищожил и него. Начинът му да скърби е ужасен, съгласи се Дърк. Но Лартейн безопасен ли е? Времето за бягане и криене свърши, каза Гуен. Не съм в безсъзнание вече и не съм безпомощна Бетейн, която се нуждае от защита. Вдигна дясната си ръка. Далечните пламъци огряха тъмното желязо. Аз съм Тейн на Джан Вайкари, пуснала кръв при това и имам своето оръжие. И ти. Ти също си се променил, Дърк. Вече не си Корариел, знаеш го. Ти си Кет. Погледна го в очите. Заедно сме, за сега. Млади сме и сме силни, и знаем кои са враговете ни и как да ги намерим. И никой от нас не може да е Айрон Джейд повече. Аз съм жена, а Джан е изгнаник, а ти си лъже човек. Гарс беше последният Айрон Джейд. Гарс е мъртъв. Правото и грешното на висок кавалаани на Съюза на Желязото и Нефрита умряха с него, смятам, за този свят поне. Няма кодекси на Ворлорн, помниш ли? Никакви Брайт и никакви Айрон Джейд, само животни, опитващи се да се избият помежду си. Какво по-точно ми казваш? Попита Дърк, макар да смяташе, че знае. Казвам, че ми омръзна да съм преследвана, гонена с хрътки и заплашвана, каза Гуен. Скритото и в сянка лице беше черно желязо, очите й грееха горещи и диви. Казвам, че е време ние да станем ловците. Дърк я гледа дълго. Беше много красива, красива по начина, по който беше красив Гарсия Нацек. За миг му домъчня за неговата Джени, неговата Гуенивир, която никога не бе съществувала. Права си, отрони той тежко. Тя пристъпи към него, прегърна го и го притисна към себе си с цялата си сила. Ръцете му се вдигнаха бавно, той също я прегърна и стояха така цели 10 минути, притиснати един в друг, гладката кожа на бузата и опряна на четината му. Когато най-сетне се откъсна от него, тя погледна нагоре с очакване да я целуне и той го направи. Затвори очи. Устните й бяха сухи и корави. Разсъмваше се и беше студено. Вятърът бушуваше и блъскаше, небето беше сиво и облачно. На покрива на зданието имаше труп. Джан Вайкари излезе предпазливо, с лазерната си пушка в ръка. Гуен и Дърк го прикриваха от сравнително безопасната въздушна кола. Руарк седеше мълчаливо на задната седалка, изплашен до смърт. Бяха го освободили преди да напуснат край Ламия и през целия път той беше ту потиснат, ту възбуден, след като не знаеше какво да очаква. Вайкари огледа тялото, което лежеше проснато пред асансьорите, после се върна при колата.
Росе Висшбрайт Келцек. Висшлартейн, напомни му Дърк. Наистина, призна Джани се намръщи. Висшлартейн. Мъртъв е от няколко часа. Едната му страна е почти отнесена от огнестрелно оръжие. Ръчното му оръжие е в кобура. Огнестрелно оръжие. Учуди се Дърк. Вайкари кимна. За Бретан Брайтланд 3 се знае, че използва такова оръжие в дуел. Той е изтъкнат дуелист, но мисля, че е избирал огнестрелно оръжие само два пъти, редки случай, когато не се е примирявал да спечели само с нараняване. Един дуелен лазер е чист и точен инструмент. Не е така с пистолета на Бретан Брайт. Такова оръжие е създадено да убива, дори с леко отклонение от целта. Дивашко оръжие, което гарантира кратки смъртоносни дуели. Гуен гледаше съсредоточено Росев. Облеклото му беше с мръсния прашен цвят на покрива. Това не е било дуел, каза тя. Да, не е било, съгласи се Вайкари. Но защо? Попита Дърк. Росев не беше заплаха за Бретан Брайт, нали? Освен това кодексът на дуела. Бретан все още е Брайт, нали? Не е ли все още обвързан тогава? Бретан наистина все още е Брайт, което отговаря на твоето защо, Дърк Таларен, каза Вайкари. Не е било дуел. Това е висша война, Брайт срещу Лартейн. Много малко са правилата в една висша война. Всеки възрастен мъж от врага е законна цел, докато не дойде мир. Бойна акция. Гуен се изсмя късо. Не е много в стила на Бретан, Джан. Но е много в стила на Чел, отвърна Вайкари. Подозирам, че неговият Тейн го е заклел да поеме по този курс, докато е издъхвал. Ако това е истина, Бретан убива под клетва, не просто от скръп. Няма да има много милост. В задната седалка Аркина Руарк се беше навел към тях и жадно попиваше думите им. Но всичко това е само за добро. Възкликна той. Да, чуйте ме, това е чудесно. Гуен, Дърк, Джан, приятелю, слушайте. Бретан ще ги избие всички вместо нас, нали? Ще ги избие до един, да. Той е враг на нашите врагове, най-добрата ни надежда, чиста истина. Твоята киндиска поговорка е подвеждаща в случая, каза Вайкари. Висшата война между Бретан Брайт и Лартейн не го прави наш приятел, освен по случайност. Кръв и висше оскърбление не се забравят толкова лесно, Аркин. Да, добави Гуен. Не Лоримар търсеше той в край Ламия, знаеш го. Изгори града в опит да хване нас. Предположение, само предположение, възрази Руарк. Може да е имал други причини, негови си, кой може да знае. Може да е бил полудял, побъркан от скръп, да. Знаеш ли какво, Аркин, каза Дърк. Ще те пуснем навън и ако Бретан дойде, можеш да го попиташ. Киндисът трепна и го изгледа странно. Не, не. По-безопасно е да остана с вас, приятели, вие ще ме защитите. Ще те защитим, каза Джан Вайкари. Както си ни защитил и ти. Дърк и Гуен се спогледаха. Издигнаха се и полетяха над сумрачните утренни улици на Лартейн. Къде отиваме? Попита Дърк. Росеф е мъртъв, отвърна Вайкари. Но той не беше единственият ловец. Ще направим преброяване, приятели, ще направим преброяване. Зданието, което Росеф Висшбрайт Келцек бе обитавал със своя Тейн, се намираше не много далече от резиденцията на Айрон Джейт и много близо до подземните асансьори. Представляваше четвъртите сграда с куполен метален покрив и галерия, поддържана от черни железни колони. Кацнаха наблизо и подходиха крадешком. Две брайтски хрътки бяха вързани с вериги за стълбовете пред къщата. И двете бяха мъртви. Вайкари ги огледа и каза. Гърлата им са били обгорени с ловен лазер, стреляно е от голямо разстояние. Безопасно, тихо убийство. Остана да пази отвън, Руарк остана с него, а Гуен и Дърк влязоха да претърсят сградата. Намериха многобройни празни помещения и малка стая за трофей с четири глави в нея. Три бяха стари и изсъхнали, кожата е изпъната и набръчкана, чертите, почти животински. Четвъртата, както каза Гуен, беше на желатиново дете от Блеквайн, взета наскоро, ако се съдеше по вида й. Дърк опипа подозрително кожените покривки на някои от мебелите, но Гуен поклати глава за не. Друга стая беше пълна с миниатюрни статуетки, банши и вълчи глутници, войници, сражаващи се с нож и меч, мъже в странен двубой с гротескни чудовища. Всички сцени бяха изящно изпълнени от желязо, мед и бронз. Работа на Росеф, каза кратко Гуен, когато Дърк спря и вдигна една фигурка, за да я огледа. Поткани го смахване да продължат. Тейнът на Росеф се беше хранил.
Намериха го в трапезарията. Яденето му, гъста яхния с месо и зеленчуци в кърваво червен бульон, с късо вечерен хляб отстрани, беше изстинало отдавна. До чинията на дългата дървена маса имаше калайна халба, пълна с кафява бира. Тялото на кавалара беше почти на метър от нея, още в стола, но столът бе паднал на пода и на стената зад него имаше тъмно петно. Мъжът вече нямаше лице. Гуен го огледа намръщено, после вдигна бирата, отпи глътка и я подаде на Дърк. Беше изветряла, пяната отдавна я нямаше. Лори Маари Саанел? Попита Гуен, след като излязоха навън под железните пилони. Едва ли са се върнали от гората все още, каза Вайкари. Може би Бретан Брайт е някъде в Лартейн и ги чака. Несъмнено е видял Росеф и Чаалин да прелитат вчера. Може би ребне някъде наблизо, за да спипа враговете си един по един, докато се връщат в града. Но не мисля. Защо? Попита Дърк. Спомни си, Талариен, ние се върнахме за Рента и в кола без броня. Той не нападна. Или е спал, или вече не е тук. Къде мислиш, че е? В джунглата, дебне нашите ловци, отвърна Вайкари. Само двама Лартейн остават живи срещу него, но Бретан Брайт няма как да го знае. Последното, което знае, е, че Пирярис и дори старият Раймаар Еднорукия са живи и са сила, с която трябва да се съобрази. Бих предположил, че е излетял да ги нападне изненадващо, може би от страх, че иначе може да се върнат в града в група, ще открият, че техникети са убити и така ще бъдат предупредени за намеренията му. Трябва да бягаме, преди да се е върнал, намеси се Аркинар Ларк. Да идем някъде на безопасно, далече от тази кавалерска лудост. 12-ти сън, да, в 12-ти сън. Или мускел, или предизвикателство, където и да е. Скоро ще има кораб, тогава ще сме в безопасност. Какво ще кажете? Възразявам, отвърна Дърк. Бретан ще ни намери. Помните ли почти свръхестествения начин, по който намери Гуен и мен в предизвикателство? Погледна многозначително Руарк. Кимдисът запази удивително самообладание, трябваше да му се признае. Ще останем в Лартейн, заяви решително Вайкари. Бретан Брайт Лантри е сам. Ние сме четирима и трима от нас сме въоръжени. Ако стоим заедно, сме в безопасност. Ще поставим охрана. Ще сме в готовност. Гуен кимна и хвана Джаан за ръката. Съгласна съм. Бретан може дори да не надживее Лори Маар. Не, каза кавалерът. Не, Гуен. Мисля, че грешиш. Бретан Брайт ще надживее Лори Маар. В това поне съм убеден. По настояване на Вайкари претърсиха големия подземен гараж, преди да напуснат района с жилището на Росеф. Предположението му се потвърди. След като собствената им въздушна кола в предизвикателство беше открадната и след това унищожена, Росеф и неговият Тейн бяха взели бързоходната машина на пир, за да се върнат от лова. Беше паркирана долу. Джаан я присвои. Макар да не можеше изобщо да се сравни с масивната маслинено-зелена военна реликва на Янацек, все пак беше доста по-внушителна от малката кола на Руарк. След това се настаниха. По край градските стени на Лартейн, над стръмния скален хребет, гледащ навъсено към далечната обща мера, имаше низ от стражеви кули с амбразури за стражеви постове горе и жилищни помещения долу, в самите стени. Кулите, всяка с огромен каменен водоливник, кацнал навърха, бяха строго орнаментални, пищен детайл, който да придаде повече кавалерски вид на фестивалния град. Но бяха лесно защитими и предлагаха чудесен изглед над града. Гуен избра една на посоки и се настаниха в нея, като прибраха от бившето си жилище лични вещи, храна и записите от почти забравените поне от Дърк екологични проучвания, които тя и Руарк бяха водили в горите на Ворлорн. После зачакаха. Беше, както реши по-късно Дърк, най-лошото, което можеше да направят. Под натиска на бездействието всички пукнатини започнаха да се показват. Установиха режим на застъпващи се смени, тъй че двама души винаги бяха горе в стражевата кола, въоръжени с лазери и полевия бинокъл на Гуен. Лартейн беше сив, празен и запустял. За часовите нямаше много за правене, освен да гледат бавния отлив и прилив на светлината по улиците от жаркамък и да говорят. Предимно говореха. Аркинар Ларк даваше своите смени редом с останалите и прие лазерната пушка, която Вайкари натика в ръцете му, макар и с известна неохота. Упорито настояваше, че е непригоден за насилие, че никога не би могъл да използва лазера, каквото и да стане. Но отстъпи да го държи, защото Джаан Вайкари го помоли за това.
Отношенията му с всички се бяха променили коренно. Стоеше близо до Джан колкото може по-често, осъзнал, че сега истинският му защитник е кавалерът. Държеше се сърдечно с Гуен. Тя го беше помолила да й прости за край Ламия, като твърдеше, че страхът и болката временно я били вкарали в параноя. Но вече не беше милата Гуен за Руарк. С всеки ден горчивината между тях все повече излизаше на повърхността. Спрямо Дърк Кимдисът оставаше нервен и подозрителен, като ту се държеше дружелюбно, ту се отдръпваше и ставаше хладно официален, щом станеше ясно, че Дърк е неотзивчив. Коментарите на Руарк по време на първия пост, който изкараха заедно, показа на Дърк, че трътлестият еколог очаква с овалката на пределът Ерик Недалир, която трябваше да кацне следващата седмица, с отчаяно нетърпение. Като че ли не искаше нищо друго, освен да остане наскрито и невредим и да се махне от този свят колкото се може по-скоро. Гуендел Вано чакаше за нещо съвсем друго, смяташе Дърк. Докато Руарко глеждаше хоризонта с нетърпелива надежда, Гуен беше настръхнала и в готовност. Спомни си думите, които беше изрекла, докато си говореха в сенките на раздирания от огъня край Ламия. «Време е ние да станем ловците», беше казала. Все още го мислеше сериозно. Когато двамата с Дърк пазеха заедно, Гуен вършеше цялата работа. Седеше до високия тесен прозорец с почти безгранично търпение, с бинокъла увиснал на гърдите й, ръцете й отпуснати на перваза, нефрит и сребро до празно желязо. Говореше на Дърк, без изобщо да го поглежда, цялото й внимание беше насочено навън. Освен за да иде до туалетната, отказваше да напусне прозореца. От време на време вдигаше бинокъла и оглеждаше някое далечно здание, където бе зърнала движение, а по-рядко молеше Дърк за гребен и започваше да сресва дългата си черна коса, постоянно разрошена от вятъра. «Надявам се Джан да греши», каза тя веднъж, докато седеше и се решеше. «Бих предпочела Лоримар и неговият Тейн да се върнат, вместо Бретан». Дърк измърмори нещо в съгласие, в смисъл, че Лоримар, много по-стар и ранен при това, ще е много по-малко опасен от едноокия дуелист. Но когато го каза, Гуен само остави гребена и го изгледа с любопитство. После каза, не. Изобщо не е това причината. Колкото до Джан Танир и Волвис Шайран Джей Двайкари, чакането като че ли го измъчваше най-тежко от всички. Докато беше в действие, докато от него се бяха изисквали какви ли не неща, беше оставил стария Джан Двайкари, силен, решителен, водачът. Безден, беше съвсем различен човек. Нямаше роля, която да играе. Вместо това имаше безкрайно време за мрачен размисъл. Това не беше добре. Макар рядко да споменаваха Гарсия Нацек, беше ясно, че Джан е обсебен от призрака на своя червено брат Тейн. Беше постоянно намръщен и започна да изпада в унило мълчание, което понякога траеше часове. Отначало настоя, че трябва да стоят вътре непрекъснато. Сега самият той започна да прави дълги обиколки призори и поздрач, когато не беше на пост. През часовете в стражевата кула повечето разговори с него бяха пълни с несвързани спомени за детството му в крепостите на Съюза Айрон Джейт и приказки от историята, за герои-мъченици като Вайкър Вис Шред Стил и Арин Вис Жаркамък. Никога не говореше за бъдещето и само рядко, за сегашното им положение. Докато го гледаше, Дърк имаше чувството, че почти може да види вътрешния му смут. Само за няколко дни Вайкари беше загубил всичко, своя Тейн, своя роден свят и своя народ, дори кодекса, според който бе живял. Бореше се това, вече бе взел Гуен за Тейн, приемайки я с пълнота и пълна отдаденост, каквато никога не бе показвал по-отделно нито към нея, нито към Гарс. И на Дърк му се струваше, че Джан се опитва да съхрани и своя нравствен кодекс също така, вкопчвайки се здраво в малкото късове кавалерска чест, които му бяха останали. Гуен, а не Джан беше тази, която говореше за ловене на ловците, за животни, които се избиват помежду си, сега, след като никакви кодекси вече не съществуваха. Тя обличаше нещата в думи, все едно говореше не само от свое име, но и от името на своя Тейн, но според Дърк не беше така. Вайкари, когато заговореше за предстоящите сблъсъци, като че ли винаги намекваше, че ще се дуелира с Бретан Брайт. В дългите си разходки из града често се упражняваше с пушка и с пистолет. «Ако ще се изправям срещу Бретан, трябва да съм готов», казваше и се залавяше като автомат с ежедневното упражнение, обикновено близо под кулата, тъй че се виждаше и минаваше поред през всяка кавалерска форма на дуел.
Един ден бягаше през карето на смъртта и 10-те крачки и пърлеше с лазера въображаемите си противници, а на следващия беше свободният стил и вървенето по линия, а след това единичният изстрел и отново карето на смъртта. Тези, които бяха на пост горе, го прикриваха и се молеха някой враг да не види пулсиращата долу светлина. Дърг го беше страх. Джан беше тяхната сила, а беше затънал във воинствената си самозаблуда, полуизреченото му допускане, че Бретан Брайт ще се върне и ще го удостои благосклонно с цивилизованите правила на кодекса. Въпреки всичкото прехвалено мъжество на Вайкари в дуел, въпреки ежедневния му ритуал на упражнения, за Дърк изглеждаше все по-малко вероятно Айрън Джейд да триумфира над Бретан в единичен двубой. Сънят на самия Дърк беше изтерзан от натрапчиви кошмари за Брайта с половината лице. Бретан, с неговия странен глас и блестящото му око, и гротескния му тик, Бретан, стройният, с гладката буза и невинен, Бретан, унищожителят на градове. Будеше се от тези сънища потен и изтощен, запомнил писъците на Гуен високи пронизителни вопли като на кулите на край Ламия и начина, по който го гледаше Бретан. За да прогони тези видения, разполагаше само Жан, а около Жан витаеше някакъв уморен фатализъм, въпреки че все още можеше да прави упражненията си. Беше заради смъртта на Яна Цек, казваше си Дърк. Нещо повече, обстоятелствата около тази смърт. Ако Гарс беше умрял по-нормално, Вайкари щеше да е по-яростен, хладнокръвен и непобедим от мъстител от Мирик и Бретан взети заедно. Сега обаче Джан беше убеден, че неговият Тейн го е предал, че го е гонил като звяр или лъже човек, и това убеждение го унищожаваше. Неведнъж, докато седеше с Айрън Джейд в малката наблюдателница, Дърк изпитваше подтик да му каже истината, да скочи и да извика. Не, не. Гарс беше невинен, Гарс те обичаше, Гарс бе готов да умре за теб. Но си мълчеше. Ако Вайкари умираше така, погълнат от меланхолията си и усещането си за измяна, и пълната си загуба на вяра, то колко по-бързо щеше да го убие истината. Тъй че дните отминаваха и пукнатините растяха, и Дърк наблюдаваше тримата си спътници с нарастващо предчувствие. Докато Руарк чакаше спасение, Гуен отмъщение, а Джан Вайкари – смърт. 15. На първия ден бодърстване валя почти целия следобед. Облаците се бяха трупали на изток цяла сутрин, ставаха все по-гъсти и по-застрашителни, затулваха дебелия сатана и децата му така, че денят беше помрачен от обичайното. Към обед бурята избухна. Беше виещ звяр. Ветровете свиреха толкова силно, че стражевата кула сякаш се разтърсваше и реки кафява вода потекоха буйно по улици и канали от жар камък. Когато слънцата най-сетне пробиха, почти по залез, Лартейн блесна, стените и сградите му засияха мокри и по-чисти, отколкото Дърк ги беше виждал. Огнефорт изглеждаше изпълнен с надежда. Но това беше само първият ден бодърстване. На втория ден нещата се върнаха към нормалното. Адското око прокарваше бавно червена диря по небето, Лартейн се въсеше мрачен и тъмен долу, а вятърът върна прахта от мерата, която вчерашните дъждове бяха отмили. На свечеряване Дърк забеляза въздушна кола. Появи се високо над планините, черна точка, и помете над общата мера, преди да обърне и да се спусне към тях. Дърк я наблюдаваше внимателно през бинокъла, отпуснал локти на каменния первас на тесния прозорец. Не беше от познатите му коли, нещо съвсем черно, малък стилизиран прилеп с широки криле и огромни фарове очи. Бяха на поста с Вайкари. Дърк го извика при прозореца и Джаня погледна равнодушно и каза: «Да, знам го този съд. Не ни интересува, Талариен. Това са ловците от крепост Шанагейт. Гуен докладва, че ги видяла да напускат тази сутрин». Въздушната кола вече беше изчезнала между зданията на Лартейн и Вайкари се върна на мястото си. През следващите дни Дърк видя Шанагейтите няколко пъти и не преставаха да му изглеждат нереални. Колко странно беше да мисли човек за тях, как идват и си отиват, незасегнати от всичко, което се беше случило, живееха си живота все едно. Лартейн все още беше мирният умиращ град, какъвто изглеждаше, сякаш никой не беше загинал. Бяха толкова близо до всичко това и в същото време, толкова отдалечени и невъвлечени, можеше да си представи как се връщат в своята крепост на висок кавалаан и докладват колко скучен и еднообразен е животът на Ворлорн. За тях нищо не се беше променило. Край Ламия все още пееше своя траурен вопъл, а предизвикателство все така кипеше от светлина, живот и обещание. Завиждаше им.
На третия ден Дърк се събуди от особено болезнен кошмар, в който отбиваше само атаката на Бретан, и след това не можа да заспи отново. Гуен, приключила смяната си на пост, крачеше напред-назад в кухнята. Дърк си наля халба от бирата на Вайкър и я послуша известно време. Трябваше вече да са тук, не спираше да недоволства тя. Не мога да повярвам, че все още търсят Джан. Със сигурност вече трябва да са разбрали какво се случи. Защо ги няма? Дърк само свира мене и изрази надежда, че никой изобщо няма да се появи. Терик Недалир скоро трябваше да пристигне. Когато го каза, тя се обърна ядосано. Не ме интересува. Сопна му се, а след това се засрами и се изчерви, върна се на масата и седна. Очите й под широката зелена лента на челото бяха изпити. Хвана го за ръка и заговори накъсано, че Вайкъри не я е докосвал след смъртта на Янацек. Дърки каза, че ще е по-добре за тях, щом дойде междузвездният кораб и отлетят безопасно от Ворлорн, и Гуен се усмихна и се съгласи с него, а след малко заплака. Когато най-сетне го остави сам, Дърк извади шепнещия си камък и го подържа в ръка, залят от спомени. На четвъртия ден, докато Вайкъри беше навън на поредната си опасна сутрешна разходка, Гуен Ярк и Наруарк се скараха по време на поста и тя го удари с приклада на лазерната си пушка, силно през подпухналото му лице, където отокът едва наскоро бе започнал да реагира на торбичките лед и мехлемите. Руарк слезе по стълбата от колата, мърмореше, че пак е полудяла, опитала се да го убие. Дърк, събуден от здрав сън, стоеше в дневната. Като го видя, Киндисът замръзна на място. Никой от двамата не каза нищо, но след това Руарк рязко загуби тегло и Дърк беше сигурен, че Аркин вече знае, че знаят. На заранта на шестия ден Руарк и Дърк пазеха мълчаливо в кулата. Изведнъж ниският мъж ядосано хвърли лазерната си пушка през помещението и избухна. Мръсно нещо. Брайт, Айрон Джейд, не ме интересува, кавалерски животни са всичките, да. А ти, прекрасни човек от Авалон, а? Ха! Не си по-добър, изобщо не си по-добър, погледни се. Трябваше да те оставя да се дуелираш, уби или умри, както искаше. Това щеше да те е направило щастлив, нали? Несъмнено, несъмнено. Обичах милата гоените и направих свой приятел, а къде ми е благодарността, къде, къде? Дебелите му бузи вече бяха хлътнали, светлите му очи шареха неспокойно. Дърк не му обърна внимание и Руарк скоро се смълча. Но по-късно същата сутрин, след като беше вдигнал лазера си и седя няколко часа забил поглед в стената, Киндисът отново се обърна към него. Аз също и бях любовник, знаеш ли? Не ти е казвала това, знам, но е истина, чиста истина. На Авалон, много преди да срещне Джаантани и да вземе проклетия си нефрит и сребро, нощта, в която ти изпрати онзи шепнещ камък. Беше пияна. Говорихме и говорихме, и тя пиеше, а по-късно ме взе в леглото и на следващия ден дори не помнеше, знаеш ли, дори не помнеше. Но това няма значение, истината е, че аз и бях любовник. Той потрепери. Никога не й го казах, Талариен, нито се опитах да се повтори. Не съм такъв глупак като теб и знам какво съм, и беше само нещо за момента. Но все пак съществуваше, онзи момент, и я научих на много, и бях приятел, а съм много добър в работата си, да. Замълча, пое си дъх и напусна мълчаливо колата, макар да имаше още час докато Гуен го смени. Когато тя най-после се качи горе, първото, което направи, бе да попита Дърк какво е казал на Аркин. Нищо, отвърна той искрено. След това я попита защо, а тя му каза, че Руарк я събудил, плачел и говорил надълго и на широко как тя трябвало да се погрижи работата им да се публикува и че имал право името му да стои на труда, каквото и да бил направил, неговото име също трябвало да е там. Дърк кимна и предаде бинокъла и поста си до прозореца на Гуен, а много скоро след това вече приказваха за други неща. На седмия ден късният нощен пост се падна на Дърк и Джан Вайкъри. Кавалерският град беше загърнат в мътното си нощно сияние, булевардите от жар камък като ленти черен кристал, под който червени огньове горяха смътно, смътно. Към полунощ от към планините се появи светлина. Дърк я огледа, докато летеше към града. Не знам, каза той, вдигнал бинокъла. Тъмно е, трудно е да се различи. Мисля, че виждам смътното очертание на купол обаче. Смъкна бинокъла. Лоримар. Вайкъри застана до него. Въздушната кола се приближи. Хлъзна се безшумно над града и силуетът ти се очерта. Неговата кола е, каза Джан.
Видяха как възви над мерата, направи обратен кръг и пое към стръмната фасада на входа към подземния хангар. Вайкър изглеждаше замислен. Нямаше да го повярвам, каза след малко. Слязоха долу да събудят другите. Мъжът излезе от тъмнината на подземните асансьори и се озова срещу два лазера. Гуен беше насочила пистолета си в него, почти нехайно. Дърк, въоръжен с една от ловните пушки, се беше прицелил във вратите на асансьора, готов да стреля. Само Джан Вайкър не беше извадил оръжие, държеше пушката отпусната, а пистолетът беше в кобура му. Вратите зад мъжа се затръшнаха. Той стоеше като замръзнал, разбираемо уплашен. Не беше Лоримар. Дърк изобщо не го познаваше. Наведе пушката. Очите на мъжа ги обходиха един по един и накрая се спряха на Вайкъри. Вис Шайрон Джейд, каза той тихо. Защо ме спирате? Беше среден на ръст, с конско лице и брадат, с дълга руса коса и мършав. Беше облечен в хамелеонов плат, който сега беше станал тъмно червено-сив, червено-сив като блокчетата жар камък на уличния паваш. Вайкъри се пресегна и леко избута пистолета на Гуен настрани. Жестът му сякаш я събуди. Тя се намръщи, прибра оръжието в кобура и каза. Очаквахме Лоримар Висбрайт. Самата истина, потвърди Вайкъри. Нямаше намерение за обида, Шанагейт. Почит към вашата крепост, почит към вашия тейн. Мъжът с конското лице кимна. Изглеждаше облегчен. И към вашата, Вис Шайрон Джейт, отвърна той. Няма нанесена обида. Подръпна нервно носа си. Летите на собственост на Брайт, нали? Мъжът кимна отново. Наистина. И е наша, по правото на спасено имущество. Двамата с моя тейн се натъкнахме на нея в джунглата, докато гонехме железно рок в полет. Съществото спря да пие и така намерихме колата, изоставена до едно езеро. Изоставена. Напълно сигурен ли сте в това? Мъжът се засмя. Познавам Лоримар Висбрайт и дебелия Саанел твърде добре и не рискувам да дам повод за висше недоволство от такива като тях. Намерихме телата. Някакъв враг ги беше изчакал в лагера им, вътре във въздушната кола, смятаме, и когато са се върнали от лова. Махна с ръка. Няма да взимат повече глави, лъже човешки или други. Мъртви. Устните на Гуен бяха стиснати. Съвсем мъртви, и двамата, от няколко дни, отвърна кавалерът. Лешояди се бяха спуснали над труповете, разбира се, но все пак беше останало достатъчно, за да определим кои са били. Намерихме друга кола наблизо, в самото езеро всъщност, разбита и неизползваема, а също и следи в пясъка, сочещи, че други коли са дошли и са заминали. Возилото на Лоримар все още беше функционално, макар и пълно с мъртви брайтски хрътки. Разчистихме го и го присвоихме. Моят тейн идва след мен в нашата кола. Вайкъри кимна. Тези събития са много необичайни, продължи мъжът. Изгледа ги поред и с подвежди, с неприкрит интерес. Погледът му се задържа смущаващо дълго на Дърк, а после на черната желязна гривна на Гуен, но той се въздържа от коментар. Малко Брайт, изглежда, се мяркат наоколо напоследък, по-малко от нормалното, а ето че намираме двама от тях убити. Ако потърсите достатъчно упорито, ще намерите още няколко, каза Гуен. Започват нова крепост, добави Дърк. Фада. Когато мъжът си замина, тръгнаха бавно назад към стражевата кула. Никой не проговори. Дълги сенки се издължаваха от краката и ми ги следваха по тъмно-пурпурните улици. Гуен вървеше все едно беше капнала от умора. Джан беше неспокоен, носеше пушката си на штрек, готов да я вдигне и да стреля, ако Бретан Брайт изведнъж се въплати на пътя им, и очите му оглеждаха всяка уличка и тъмно място по пътя. Щом се върнаха в светлата дневна, Гуен и Дърк седнаха, а Джан постоя малко на прага, лицето му беше умислено. После остави оръжията си и отвори бутилка вино, същия силен сорт, който бе споделил с Гарси Дърк в нощта преди така и несъстоялия се дуел. Наля три чаши. Пийте, каза и вдигна своята за тост. Нещата се приближават към края. Вече е останал само Бретан Брайт. Скоро той ще е с Чел или аз ще съм с Гарс, а и в двата случая ще имаме мир. Изпи чашата си наведнъж. Дърк и Гуен само отпиха. Руарк трябва да пие с нас, заяви изведнъж Вайкъри и напълни отново чашата си. Кимдисът не беше дошъл с тях на среднощната среща. Неохотата му не изглеждаше да е от страх обаче, или поне Дърк не мислеше, че е така в момента.
Джан го беше вдигнал и Руарк се беше облякал в най-хубавия си копринен костюм и малка червена барета, но когато Вайкари му връчи пушка на вратата, той само я погледна с странна усмивка и му я върна. След това каза: «Аз имам свой собствен кодекс, Джан Тъни, и трябва да го уважиш. Благодаря ти, но мисля, че ще остана тук». Заяви го кротко и с достоинство. Под бяло-русата коса очите му изглеждаха почти весели. Джан му каза да продължи наблюдението от стражевата кула и Руарк се съгласи. Аркин мрази кавалерско вино, отвърна уморено Гуен на предложението на Джан. «Това е без значение», заяви Джан. «Това е обвързване между кети, не забава. Трябва да пие с нас». Остави чашата си и тръгна нагоре по стълбата с лека стъпка. Когато се върна, не беше толкова лека. Слезе, спря, погледна ги и каза: «Руарк няма да пие с нас. Обесил се е». Точно това утро, на осмия ден на бодрстването им, Дърк беше този, който излезе да повърви. Не тръгна в самия Лартейн. Закрачи по градските стени. Бяха 3 метра на ширина, черен камък, покрит с дебели плочи жар камък, тъй че нямаше никаква опасност да падне. Дърк беше сам на пост, Гуен беше смъкнала тялото на Руарк, а след това беше взела Джан в леглото си, загледан над стените, с лазера, увиснал безполезно в ръката му, и с бинокъла на врата, когато първото от жълтите слънца се издигна и огньовете на нощта започнаха да гаснат. Поттикът го беше споходил внезапно. Бретан Брайт нямаше да се върне в града, знаеше го, стоенето на пост беше вече безполезна формалност. Остави пушката си подпряна на стената до прозореца, облече се топло и излезе. Вървя дълго. Други стражеви коли, също като тяхната, се издигаха на равни интервали. Подмина 6 и пресметна, че разстоянието от кула до кула е грубо 1/3 от километъра. Всяка кула имаше своя водоливник и нито един водоливник не приличаше на друг, забеляза Дърк. Сега, след всичко, изведнъж ги разпозна. Бяха нетрадиционни, нищо общо с старата земя, бяха демоните на кавалерски ямит, гротескни митологизирани версии на дактилоиди, хруни, дитянки и душе смучещи. Всичките реални, в известен смисъл. Някъде сред звездите всяка от тези раси все още живееше. Звездите. Дърк спря и погледна нагоре. Адското око бе започнало да изпълзява над хоризонта, повечето звезди вече си бяха отишли. Видя само една, много смътно, малка червена точица, обрамчена от вълмасиви облаци. Още докато я гледаше, тя изчезна. Звездата на висок Кавалаан, помисли си. Гарсия Нацек му я беше показал, тя бе маякът за неговия бяг. Тук без друго имаше твърде малко звезди. Тези места не бяха за да живеят хора на тях, тези светове като Ворлорни висок Кавалаан и Даркдаун, тези външни светове. Великото Черно море бе твърде близо, а булото на изкусителя скриваше повечето от галактиката и небесата бяха тъжни и празни. Едно небе трябваше да има звезди. Един човек също трябваше да има своя кодекс. Приятел, Тейн, кауза, нещо извън него самия. Дърк отиде до ръба на стената и се загледа надолу. Беше дълго, дълго падане. Първия път, когато бе прелетял над стената, на небесен скутер, беше загубил равновесие само от гледането надолу. Стените продължаваха много надолу, а под тях скалната стръмнина се спускаше вечно, а далече долу на дъното река лъкатушеше през зеленина и утринни мъгли. Стоеше с ръце в джобовете, ветровете разрошваха косата му и трепереше малко. Стоеше и гледаше. После извади шепнещия си камък. Потърка го между пръстите си, все едно беше талисман за късмет. Джени, помисли си. Къде ли си бе отишла? Дори камъчето не му я беше върнало. Стъпки отекнаха наблизо, а след тях прозвуча глас. Почит към вашата крепост, почит към вашия Тейн. Дърк се обърна, с шепнещия камък в ръката. До него стоеше старец. Висок като Джан и стар като горкия мъртъв чел. Беше едър и с лъвска осанка, с глава с рошава снежно-бяла коса, сливаща се с също толкова буйна брада, за да оформят великолепна грива. Но лицето му беше изнурено и похабено, сякаш го беше носил твърде много столетия. Само очите му изпъкваха, наситено, безумно сини очи, очи каквито беше имал Гарсия Нацек, парещи следи на жар подбухналите му вежди. «Нямам крепост», каза Дърк. «И нямам Тейн». «Съжалявам», каза мъжът. «Външнопланетен, а?» Дърк кимна. Старият мъж се засмя. «Е, обитаваш погрешния град, призрако». «Призрак». «Призрак на фестивала», каза старецът. «Какво друго би могъл да си?»
Това е Ворлорн и всички живи хора се върнаха у дома. Носеше черна вълнена пелерина с огромни джобове над дрехи в избеляло синьо. Тежък диск от неръждаема стомана висеше точно под брадата му, окачен на кожена каишка. Когато извади ръцете си от джобовете на пелерината си, Дърг видя, че един от пръстите му липсва. Не носеше гривни. «Нямате тейн», каза Дърг. Старецът изсумтя. «Разбира се, че имах тейн, призрако. Бях поет, не жрец. Що за въпрос е това? Внимавай. Може да се обидя». «Не носите желязо и огън», изтъкна Дърг. «Съвсем вярно, но какво от това? Призраците нямат нужда от накити. Моят тейн е мъртъв от 30 години, обитава някоя крепост у дома, в Ред Стил, предполагам, аз съм тук и обитавам Ворлорн. Е, само Лартейн в интерес на истината. Витаенето из цяла планета би било доста изтощително». «О!» Дърг се усмихна. «Значи и вие сте призрак?» «Ами да», отвърна старецът. «Стоя си тук, приказвам си с теб поради липса на добра верига, с която да дрънкам. Какво мислиш, че съм?» «Мисля», каза Дърг. «Мисля, че може да сте Киракрет Стилкавис». «Киракрет Стилкавис», повтори старецът малко обидено. «Знам го. Призрак, че и оттатък. Неговата съдба специално е да обитава трупа на кавалерската поезия. Обикаля нощта ми стене и рецитира стихове от траурните песни на Джеймис Лайентал и някои от по-добрите сонети на Ерик Висшайран Джейд Делвин. По пълнолуние пее брайтски бойни песни и понякога стария канибалски погребален химн от дълбоките въглени обиталища. Призрак, истински и най-жалък при това. Когато специално поиска да измъчи някоя от жертвите си, рецитира някои от собствените си стихове. Уверявам те, веднъж да си чул нещо писано от Киракрет Стил, ще се молиш за дрънчащи вериги. Нима. Каза Дърг. Не разбирам защо да си поет да е чак толкова призрачно. Киракрет Стил пише поезия на стар кавалерски, каза намръщено старецът. И това е достатъчно. Умиращ език. Тъй че кой ще чете каквото той пише? В собствената му крепост мъжете говорят само на стандартната звездна реч. Може би ще преведат поезията му, но всъщност едва ли ще си струва усилието. В превод не се римува и стъпката куца като лъже човек с счупен гръбнак. Нищо не е добре в превод, нищо. Кънтящите акорди на Гален Жар Камък, упоителните химни на Ларис Блайнд Висшкен, всички онези мрачни шанагейтски песни, възпяващи желязото и огъня, дори песните на Ейнкети, макар че те трудно се броят за поезия изобщо. Всичко това мъртво и оцеляло само у Киракрет Стил. Да, този човек е призрак. Иначе защо дойде на Ворлорн? Това е свят за призраци. Старият мъж подръпна брадата си и изгледа Дърг. Ти си призрак на някой турист, предполагам. Несъмнено си се изгубил, докато си търсил туалетна и от тогава бродиш тъдява. Не, каза Дърг. Не, търсех нещо друго. Усмихна се и вдигна шепнещия камък. Старецът го огледа, примижал с твърдите си сини очи, студеният вятър плющеше в пелерината му. Каквото и да е това, вероятно е мъртво, каза той. Далече под тях, край реката, която изкреше през мерата, доех тя звук, смътният далечен вопъл на банши. Главата на Дърг се извърна рязко и той погледна да види откъде е дошъл звукът. Нямаше нищо, нищо. Само те двамата, застанали на стената, и вятърът, който ги дърпаше, ядското око високо в сумрачното небе. Никаква банши. Времето за банши беше отминало тук. Всички бяха изчезнали. Мъртво ли? Каза Дърг. Ворлорн е пълен с мъртви неща, каза старецът, и с хора, които търсят мъртви неща, и с призраци. Измърмори нещо на стар кавалерски, нещо, от което Дърг не разбра и дума, и си тръгна. Бавно. Дърг погледа след него. После погледна към далечния хоризонт, затулен от пелена синьо-сиви облаци. Някъде натам беше космодрумът и, сигурен беше, Бретан Брайт. Ах, Джени, каза на шепнещия камък. Метна го, както момче мята камъче, и той полетя далече, далече, преди да започне да пада. Помисли за миг за Гуен и Джан, и още няколко мига за Гарс. След това се обърна отново към стареца и извика след него. Призрако! Викна на отдалечаващата се фигура. Почакай! Услуга за мен, от един призрак на друг. Старецът спря. Епилог. Беше плоско трависто място в центъра на общата мера, не много далече от космодрума.
Някога, в дните на фестивала, тук бяха провеждани игри и атлети от 11 от 14-те външни свята се бяха състезавали за корони от желязо и кристал. Дърк и Кирак Ред Стил бяха там много преди уговореното време и стояха в очакване. Когато часът наближи, Дърк започна да се тревожи. Нямаше нужда. Въздушната кола с гюрука вълча глава се появи в небето точно според уговорката. Прелетя веднъж списъка на пулсационните си тръби, ниско, за да се увери, че наистина са там, и след това се спусна и кацна. Бретан Брайт закрачи към тях през мъртвата кафява трева, черните му ботуши стъпкаха множество повехнали цветя. Беше почти прозрач. Окото му започваше да грее. Казали са ми истината, значи. Когато заговори, имаше нотка на удивление в гласа му, същия глас, който Дърк беше чувал толкова често в кошмарите си, глас с няколко октави по-нисък от нормалното и твърде плътен за мъж толкова тънък и строен като Бретан. Ти наистина си тук. Брайтът стоеше на няколко метра от тях и ги гледаше, безукорно чист, облечен в изящен бял костюм за дуел, с тъмно-червена вълча маска, извезена над сърцето. На черния му колан висяха две ръчни оръжия, лазер на лявото му бедро и тежък автоматичен пистолет от синьо-сив метал на дясното. Желязната му гривна беше опразнена от жар камъните. Не повярвах на стария Ред Стил, честно, каза той. Но си помислих, че това място е толкова близо, така че една проверка няма да навреди. Мога да се върна на космодрума достатъчно бързо, ако се окаже лъжа. Кирак Ред Стил клекна и започна да чертае с креда каре по тревата. Въобразяваш си, че ще те почета в дуел, каза Бретан. Нямам причина да го направя. Посегна към кръста си и Дърк внезапно се озова срещу дулото на автоматичния му пистолет. Защо да не те убия? Тук и сега. Дърк свира мене. Убий ме, ако искаш. Но първо отговори на няколко въпроса. Бретан впи поглед в него. Не каза нищо. Ако бях дошъл при теб в предизвикателство, каза Дърк. Ако бях слязъл в подземието, както поиска, щеше ли да се дуелираш с мен тогава? Или щеше да ме убиеш като лъже човек? Бретан прибра оръжието в кобура. Щях да се дуелирам с теб. Флартейн, в предизвикателство, тук. Без разлика. Не вярвам в лъже човеци, Талариен. Никога не съм вярвал в лъже човеци. Само в чел, който носеше моята връзка и който не се отвръщаваше от лицето ми. Да, каза Дърк. Кирак Ред Стил бе очертал на половина карето на смъртта. Дърк погледна нагоре към небето и се зачуди колко ли време остава. И друго нещо, Бретан Брайт. Как разбра да ни потърсиш в предизвикателство, точно в онзи град от всички други? Бретан свира мене. Кимдисът ми каза, срещу цена. Всички кимдиси може да бъдат купени. Беше поставил следач в една дреха, която ти даде. Мисля, че използваше такива следачи в работата си. Каква беше цената? Попита Дърк. Три страни на карето бяха очертани, бели линии по тревата. Дадох му своето обвързване с чест, че няма да нараня Гуенделва, но и ще я защитя от всички останали. Последните лъчи слънчева светлина гаснеха. Пълзящото жълто слънце се беше смъкнало при другите зад планините. Сега, продължи Бретан, аз имам въпрос към теб, Талариен. Защо дойде при мен? Дърк се усмихна. Защото ми харесваш, Бретан Брайт. Ти подпали край на Ламия, нали? Самата истина, отвърна Бретан. Надявах се да изгоря и теб, и Джанта Нивис Шайранджет, прокудения. Той още ли е жив? Дърк не отговори на този въпрос. Кирак Ред Стил се изправи и изтупа кредата от дланите си. Квадратът беше довършен. Донесе двете оръжия, дълги саби от кавалерска стомана, с жар камъни и нефрит, вгнездени в изящните ефеси. Бретан избра едната и я пробва, разсичане на въздуха с песен и писък, после отстъпи назад удовлетворен и отиде в един от ъглите на карето. Стоеше много неподвижен и чакаше, изглеждаше спокоен и почти ведър, стройна черна фигура, подпрян съвсем леко на сабята. Като лодкара, помисли Дърк и неволно погледна към колата вълк да се увери, че не се е преобразила в ниска баржа. Сърцето му тупкаше силно. Прогони мисълта, взе другото оръжие и на свой ред се оттегли. Кирак Ред Стил му се усмихна. «Ще е лесно», каза си Дърк. Помъчи се да си спомни съвета, който Гар Сайранджейт му беше дал толкова отдавна. «Поеми един удар и нанеси един, това е всичко», каза си. Беше много уплашен. Бретан хвърли колана с оръжията си на земята извън карето на смъртта и отново развъртя сабята, за да разкърши ръката си.
Дори от 7 метра, които ги деляха, Дърк можеше да види тика на лицето му. Над дясното рамо на Бретан изгряваше звезда. Синьо-бяла и голяма, и много близо, запълзя нагоре по черното кадифено небе към зенита. И отвъд зенита, помисли Дърк, към Ешелинисе Меемерел и света на океана Блеквайн. Пожела им късмет. Кирак Кавис излезе от карето на смъртта и изрече дума на стар Каваларски. Бретан тръгна напред, движеше се изящно, леки стъпки, много бял, окото му грееше. Дърк се усмихна широко, както щеше да се усмихне Гарс, отметна косата си от очите и тръгна към него. Не пробяга звездна светлина по острието на сабята му, когато я надигна и я изпъна напред, за да докосне сабята на Бретан. Вятърът духаше. Беше много студен. Речник, Авалон, човешки свят в пущинаците, колонизиран от Нюхолм през първото столетие на Федералната империя. Секторна столица през двойната война. Авалон никога не е губил звездна ескадра и е изиграл голяма роля в приключването на междуцарствието чрез енергична програма за изследвания, търговия и образование. След това се превръща в научен център. Академията на човешкото знание и многото свързани с нея институти са разположени на Авалон. Авалон също така е важен търговски център с най-големия търговски флот в пущинаците. Кораби от Авалон освен с стоки често търгуват с знание. Адска корона, едно от названията на шестте жълти звезди общо, които кръжат около свръхгиганта, наричан понякога Адското око, и заедно с него оформят колелото на огъня. Известни също като децата на Сатаната и троянските слънца. Шестте звезди са еднакви и кръжат в троянско съотношение една спрямо друга. Адско око, виж дебелия Сатана. Бакалон, божество, почитано от стоманените ангели, често изобразявано като голо човешко бебе, държащо черен меч, назовавано също светлото дете. Балдур, колония от първо поколение, заселена пряко от земята в най-ранните години на звездно проучване. Секторна столица през двойната война, днес важен търговски център. Банши, известна също като черна банши, летящ хищник на висок Кавалаан. Бастион, човешки свят в пущинаците, подробности за заселването му, неизвестни. Бастион е бил някога човешка колония, след това превзета от хранганите през двойната война, накрая възвърната от хората и днес управлявана от стоманените ангели, които са я превърнали в своя столица. Бетейн, каваларски термин за жена, обвързана с мъж или под негова закрила, букв. Държанка. Блеквайнер, местен от света на океана Блеквайн. Брайт, една от четирите съвременни крепости коалиции на висок Кавалаан. Брайт е всеобщо призната за най-традиционната от четирите. Също всеки член на крепост Брайт. Браке, човешки свят близо до булото на изкусителя, на най-външния ръб на пущинаците. Браке е примитивен и суеверен свят, управляван от жреческо съсловие, което стриктно контролира технологията. Бронзфист, изчезнала крепост, коалиция на висок Кавалаан. Було на изкусителя, облак между звездна прах и газ близо до върха на галактическата леща, който закрива гледката към колелото на огъня и други външни звезди, границата между предела и пущинаците. Велико Черно море, извънпланетен термин за пространството между галактиките, където няма звезди. Висок Кавалаан, човешки свят на предела, колонизиран през двойната война от мегалци и миньори от Тара. Хрангански набези са унищожили повечето от първоначалната колония, оцелелите са развили цивилизация на крепостите. Каваларското общество е строго организирано и същевременно индивидуалистично, културата набляга както на лоялността, така и на личната чест. Почти варвари, когато били преоткрити от търговци, днес каваларите се индустриализират бързо, образоват младите си и придобиват свой собствен флот между звездни кораби. Висок Кавалаан, който претендира за законова юрисдикция над дивата планета Ворлорн, е една от движещите сили в фестивала на предела. Волфман, обитател на Волфхайм. Волфхайм, човешки свят в предела, заселен по време на колапса от мегалци от Фенарис. Културата Волфхайм се смята за динамична и подвижна. Планетата е силен икономически съперник на Кимдис и във военно отношение отстъпва само на Тобер сред външните светове. Ворлорн, самотна планета, за първи път открита от Силия Марсиан. Място на фестивала на предела, Сехме 589 до Сехме 599, докато преминава близо до колелото на огъня. Външни светове, общо название за всички светове на предела, Т.
онези 14 човешки колони, които са разположени между гулото на изкусителя и Великото Черно море. Хората в гулото обикновено наричат обитателите на тези планети външнопланетни. Дитянки, хранганска робска раса. Хората често ги наричат душе смучещи. Полуразумни, злонамерени и силни телепати, дитянките са способни да огъват и изкривяват човешките умове, като изпращат лъжливи видения, халюцинации и сънища, подсилвайки животинската страна у човека и изкривявайки преценка и разум, всичко това с цел да обърнат хората едни срещу друг. Град Беззвездния вир, фестивален град, построен на Варлорн под водите на изкуствено езеро от света на океан Блеквайн. Градът на Хаапала, фестивален град, построен от Волфхайм и наречен на Инго Хаапала, волфмански астроном, който пръв открил, че Варлорн ще премине през колелото на огъня. Дактилоиди, човешки термин за летяща хранганска робска раса. Членовете й са наемани като ударни отряди през двойната война. Името е дадено на съществата заради смътната им прилика с птеродактилите от праисторията на Стара Земя. Дактилоидите са свирепи, но с малък мозък и полуразумни. Даркдаун, човешки свят в предела, близо до ръба на междугалактическото пространство. След Даркдаун няма нищо, студени и пусти небеса освен светлината от далечни галактики. Даркдаун е рехаво населен, самотен и убежище за многобройни странни религиозни култове. Климатичният контрол е усъвършенстван до степен на изящно изкуство, но иначе технологията е подценена. Дарони, човешки свят в пущинаците близо до булото на изкусителя. Колонизиран поне 3 пъти от чужди цивилизации и 2 пъти от човешката, Дарони е смес от езотерични култури. 12-ти сън, фестивален град, построен на Варлорн от Кимдис. 12-ти сън бил смятен от изтънчените ценители за най-естетичния от 14-те града, издигнати за фестивала на предела. Името му произлиза от кимдиската религия. Вярва се, че Вселената и всичко, което е в нея, е сътворено от сънуващия, чието 12-ти сън бил красота ненадмината. Двойната война, продължил столетия конфликт между Федералната империя и две чужди раси, файндиите и хранганите. Известна също като Великата война, Файндийската война, Хранганския конфликт, Хилядогодишната война или просто като войната. В много отношения двойната война представлявала всъщност 2 конфликта. Враговете така и не са имали пряк контакт и в никакъв смисъл не са били съюзници, въпреки че и едните, и другите били ангажирани във военни действия срещу човечеството. Федералната империя окупирала пространството между 2 противника и по този начин воювала на 2 фронта. Файндийските орди били навътре към ядрото, така наречената Хранганска империя, отвън, към галактическия предел. Първо започнала войната срещу файндиите и тя, общо взето, била по-кратък и по-ясен конфликт, разрешен накрая чрез преговори и намесата на 3-та чужда раса, дамошите. Хранганите били много по-малко разбираеми и много по-враждебни към човечеството. Враждебните действия между Хранган и Земята така и не са приключили официално, 2-те цивилизации рухнали. Човечеството преживяло между царствието и се възстановило, макар и никога вече като една политическа цялост. Хранганите претърпели буквален геноцид от ръцете на собствените си робски раси и човешките заселници. Дебелия сатана, червен свръхгигант, разположен отвъд булото на изкусителя, забележителен с 6-те жълти слънца, кръжащи около него в троянско съотношение. Цялата система се нарича колелото на огъня. Някои смятат, че колелото е създадено от изчезнала раса от свръхсъщества, способни да местят слънца. Дебелия сатана също така е известен като адското око и пъпа. Деца на сатаната, вишатска корона. Дизрок, изкуствен свят между Прометей и Рианон, създаден от Федералната империя за флотска ударна база през двойната война. Дизрок е разположен в дълбокото звездно пространство, не обикаля в орбита около звезда и е доста малък, в някои отношения е по-скоро голям стационарен междузвезден кораб, отколкото истинска планета. Днес е под властта на Прометей. Душе смучещи, виж, дитянки. Дълбоки въглени обиталища, митологична крепост, коалиция на висок Кавалаан, за която се разказва, че е съществувала в древни времена. Жителите на дълбоки въглени обиталища били канибали и нападали за плячка другите крепости, докато не били унищожени във война. Също така се описват като получовеци и полудемони.
Дърводух, малък хищен гризач на Киндис, наречен така, защото сменя няколко пъти кожата си преди да достигне зрялост и оставя прозрачната обвивка около гнездото си, за да плаши неприятелите. Енкети, кавалерски термин за раждащите жени на една крепост, които са сексуално достъпни за всички мъже, букв. Обвързани към братята на крепостта. Емерели, обитателите на Семе Емерел. Ерикан, човешки свят, наречен на името на религиозния водач Ерика Сторм Джонс. Заселен от нейните поклонници и спазващ правилата, проповядвани от нея, особено безсмъртието чрез клониране. Есвоч, фестивален град, построен от Ешелин. Ешелин, човешки свят на предела, заселен от дарони. Относително примитивен и слабо населен. Жар камък, камък, присъщ за висок кавалаан, притежаващ свойството да съхранява светлина и да я излъчва в тъмното. Жар камъкът се използва в строителството, както и в бижутерията, и е важен в кавалерския износ. Земни империали, първоначално администратори, изпратени от земята по време на разцвета на Федералната империя. След междуцарствието терминът обичайно се използва за всеки човек, живял през имперския период. Кавалар, обитател на висок кавалаан. Кен, изчезнала кавалерска крепост, коалиция. Кет, кети, кавалерски термин за мъжете на всяка крепост или крепост, коалиция, букв. Братя на крепостта. Киндис, човешки свят на предела, населен от група религиозни пацифисти, днес главна търговска сила във външните светове. Киндисите са традиционно ненасилствена култура, поради което са враждебни към кодекса на дуела на висок кавалаан. Киндиси, обитателите на Киндис. Колапс, периодът, през който Федералната империя на Стара Земя се разпада и Запада. Трудно е да се определят точни дати за колапса. Войната направила комуникациите между световете още по-хаотична от обичайното и всяка планета преживяла колапса по свой начин и в свое време. Повечето историци сочат въстанието на Тор и унищожението на Уелингтън като ключови събития в западането на Федералната империя, но изтъкват, че от гледна точка на по-отдалечените колонии империята е била рехава фикция още столетия преди това. Колелото на огъня, общо название за седем слънчевата многозвездна система, разположена в предела, зад булото на изкусителя. Колелото е смятано от някой за изкуствен монумент на изчезнала раса от свръхсъщества. Виж също дебелия сатана, адска корона. Корариел, кавалерски термин, букв. Защитена собственост. Първоначално използван от частни лица и крепости за означаване на лъже човек или група лъже човеци като личен дивеч. Посегателите върху Корариел са били обект на предизвикателство и дуел. По-късно терминът се използва от по-прогресивните крепости за защита на първобитни от унищожения от ръцете на традиционни кавалерски ловци. Терминът не може да се прилага към истински човек, само за лъже човек или животно. Край Ламия, фестивален град, построен на Варлорн от Даркдаун. Често наричан градът Сирена или градът на Сирената. Край Ламия е проектиран така, че кулите му създават музика от контролираните планински ветрове и по този начин свират непрекъснато симфония от водещия композитор на Даркдаун нихилистката Ламия Байлис. Крепост, основна социална единица на висок кавалаан. Подземна зала или низ от зали, лесно защитима от атака, осигурява подслон за групи от 6 до 100 души. В древни времена всяка крепост представлявала независима цялост, съчетание от семейство и народ. Скоро обаче крепостите започнали да сключват съюзи и да се сливат с други крепости и дори да се свързват подземно, тези били наричани крепости-коалиции. В днешно време терминът крепост често се използва свободно и означава това, което би било по-правилно да се нарече крепост-коалиция. Крепост Шанагейт – една от четирите крепости-коалиции на висок кавалаан. Кробетейн – кавалерски термин за връзка на Бетейн към Тейна на нейния покровител, букв. Споделена държанка. Лартейн – фестивален град, построен в планинската стена на Варлорн от висок кавалаан. Лартейн буквално означава свързан с небето или небетейн. Градът до голяма степен е изграден от жар камък и поради това често го наричат Огнефорд. Леделанд – общо название за примитивна човешка колония в предела. Известна също като забравената колония или изгубената колония. Всички тези термини са с извънпланетен происход. Самият изгубен народ нарича планетата си Земя. Леделанд е най-старият човешки свят отвъд булото на изкусителя, толкова стар,
че всички подробности по заселването му са изгубени и са останали само предположения. Населен е преимуществено от рибари без никакъв интерес към друг начин на живот. Междуцарствие – исторически период между колапса и възстановяването на междузвездния полет. Поради самия му характер междуцарствието е трудно да се датира точно. Някои светове преживели колапса по-рано, други, като Авалон, Балдур, Нюхолм и Стара Земя, никога не са били истински изолирани от останалото човечество, докато други може би все още не са преоткрити. Обикновено се казва, че междуцарствието продължило поколение, това върши работа като грубо приближение, макар да се имат предвид само главните човешки светове. Мускел край Морски, фестивален град, построен по образец на градовете на Ледаланд на Ворлорн от коалиция от външните светове за забравената колония, която не е имала технологията да го построи толкова бързо. Порутеното от бури пристанище Мускел, построено от многоцветни тухли и дърво, се оказало една от най-популярните атракции на фестивала. Надеждата на измамника, човешки свят в Селийския кластер, бивша секторна столица. Не хора, човешки същества, еволюирали или мутирали до такава степен, че вече не могат да се възпроизвеждат с други от расата. Нюхолм, първата междузвездна човешка колония. Урбанизиран свръхнаселен високотехнологичен свят само на 4,3 светлинни години от Стара Земя. След междуцарствието и изолацията на Стара Земя Нюхолм обикновено е смятан за най-напредналия човешки свят и за центъра на междузвездния търговски трафик. Нюхолм също така е формалната столица на така наречения Съюз на човечеството, политическа цялост, която претендира за юрисдикция над човешката раса навсякъде. Само три свята обаче освен Нюхолм признават тази власт, тъй че Съюзът по същество е фикция. ПБС – по-бързо от светлината. Планина Жаркамък – една от най-големите крепости коалиции в кавалерската история, накрая победена и унищожена от враговете й, днес изоставена. Предизвикателство – фестивален град, построен на Ворлорн от СМЕМРЛ. Предизвикателство е автоматизирана компютърно управлявана самостоятелна аркология. Преобразени хора – генетично променени човешки същества на планетата Прометей. Лекарите на Прометей експериментират непрекъснато, поради което има много разновидности преобразени. В разговорния език терминът често обозначава всички прометеани. Прометей – човешки свят в пущинаците, колонизиран от военна сила на Федералната империя, наречена екологичния боен корпус през двойната война. Разположен дълбоко във военната зона и хранганската сфера на влияние, Прометей бил щаб-квартирата за биовоенни кораби, които разпространявали болести, насекоми и растителни и животински напасти сред хранганите. След колапса Прометей бързо възстановил междузвездните полети и също така съхранил и развил техники за клониране и генетично манипулиране, които били строго пазени тайни на Федералната империя. Един от най-могъщите човешки светове в пущинаците, Прометей е фактически владетел на най-близките си съседи Рианон и Дизрок и има силно влияние върху много други планети. Виж също преобразени хора. Пущинаците, волфманска жаргонна дума, днес обичаен израз във външните светове за пространствената зона между предела и високоразвитите светове около Стара Земя. Хранганската империя окупирала голяма част от това, което днес се нарича пущинаците, и точно там се разиграли най-ужасните действия в двойната война, които довели много планети до разруха и много цивилизации до крах и запустение, откъдето и изразът. Прочути човешки светове в пущинаците са Авалон, Бастион, Прометей и светът на Джеймисън. Пъпа, виж дебелия сатана. Ред Стил Червена стомана, една от четирите съвременни крепости коалиции на Висок Кавалаан. Червена стомана е смятана за една от двете най-прогресивни от четирите. Също, член на крепостта Ред Стил. Рианон, човешки свят в пущинаците, колонизиран от Диардри през средния период на Федералната империя. Богатият пасторален свят Рианон днес фактически се управлява от Прометей и няма свои междузвездни кораби. Ромел, златоносна планета с тежка гравитация, колонизирана пряко от Земя много рано през федералния период. Ромел и Уелингтън, нейната планета по сестрима в същата звездна система, започнали като каторжни планети за непоправими престъпници от Земя, но през двойната война станали така наречените военни планети, от които земните империали рекрутирали повечето си штурмови отделения.
Военнопланетните, както били наричани общо бойците от Ромел и Уелингтън, живели под сурова военна дисциплина, получавали наркотици и били подложени на специално реактивно обучение, за да подсилят бойната си мощ. В крайна сметка генетични промени превърнали военнопланетните в нехора, неспособни да се възпроизвеждат с други човешки същества. Ромел загубил знанията за междузвездния полет по време на колапса и така и не си ги възвърнал. Търговците избягват планетата. Ромеланите са смятани за нечовешки същества и опасни. Светът на Джеймисън – човешки свят в пущинаците, населен главно от Стар Посейдон. Джеймите живеят на тучните острови и архипелази на планетата. Единственият голям континент в основната си част е непроучен. Светът на Джеймисън е регионален център на индустрия и търговия и е търговски съперник на Авалон. Свят на океана Блеквайн. Човешки свят на предела, заселен в Семе 137 от Стар Посейдон. Синът на сънуващия, религиозен водач, живял в Диардри в средата на федералния период. Синът на сънуващия проповядвал физически пацифизъм и психологическа агресия и учил последователите си да се съпротивляват на своите врагове с ум вместо с сила. Днес учението му е разпространено на Киндис, Каян, Тамбел и няколко други свята. Семе, след междуцарствието. Семе Емерел, човешки свят на предела, заселен скоро след междуцарствието от там Семе, от аркологите от Дарон. Цивилизацията на Емерел е технологично напреднала, изтънчена, пацифистка, но статична и някак униформена. Гражданите живеят в километър високи кули градове аркологии, заобиколени от земеделска земя и джунгла, но повечето никога не напускат зданията, в които са се родили. На недоволните се позволява да служат в търговския звезден флот на Семе Емерел, но не могат да се връщат в родните си кули. Стандарт – монетна единица, широко използвана в междузвездната търговия и на почти всички най-важни човешки светове. Също така езикът на такава търговия и на повечето пътешестващи в пространството човешки същества, наричан също така терански, стандартен терански, земски, общ. Също така използвана като прилагателно, за да обозначи единици време, съответни на тези на Стара Земя, например, стандартен час, стандартен ден, стандартна година и пере. Стар Посейдон, трето поколение човешки свят, заселен рано през федералния период. Като планета с бурни морета и неописуеми богатства, Стар Посейдон скоро се превърнал във важен търговски център и сектор на столица. След по-малко от столетие посейдонитите вече сами строили междузвездни кораби и изнасяли колонисти, населили са над 20 други планети, включително света на Джеймисън. Стара Земя, родният свят на човешката раса, първоначално столицата на Федералната империя. През междуцарствието и след въстанието на значителни части от въоръжените и сили Стара Земя отзовала остатъците от военните си сили и се откъснала от останалата част от човечеството. Ембаргото остава ефективно само с няколко малки изключения. Има много легенди и доста предположения за живота на Стара Земя днес, но много малко факти. Известна също като Земя, Тера, Дума. Стара Хранга, родният свят на хранганската раса е едно от малкото места, където хранганските умове оцеляват в голямо количество. Стоманени ангели, популярно прозвище за членове на мощно и широко разпространено военно-религиозно движение сред войниците на Федералната империя през двойната война, устояло и разраснало се след това. Стоманените ангели вярват, че само човешките същества семето на Земята имат души, че оцеляването на расата е върховният императив, че силата е единствената истинска добродетел. Днес, от своята столица на Бастион, ангелите управляват 12 планети и имат колонии, мисии и бази на още стотици други. Членовете на култа наричат себе си чедата на Бакалон. Точният произход на движението е спорен. Ангелите са имали две големи схизми и са водили многобройни войни, главно срещу нечовешки разумни същества. Сторм Джонс, примитивна планета в Селийския клъстер, наречена на религиозния водач Ерика Сторм Джонс. Виж също Ерикан. Съюз Айрон Джейд, една от четирите съвременни крепости коалиции на Висок Кавалаан. Съюз Айрон Джейд е една от двете най-прогресивни кавалярски крепости. Тал, изчезнала крепост, коалиция на Висок Кавалаан. Тара, човешки свят близо до гулото на изкусителя, в най-външните покрайнини на пущинаците.
Тара е колонизирана поне 5 пъти от миграции от съвсем различни светове и също така е била нападена през двойната война, така че днес е отечество на много отломки от чужди култури. Господстващите влияния обаче се коренят в първото поселение, ирландско-римската реформирана католическа църква и наследствения военен управител, наричан Кочулайн. Тейн, кавалерски термин за мъж, обвързан е друг мъж, обикновено пожизнено, в равностойна връзка, най-близката възможна връзка между кавалари, букв. Моята връзка или близко обвързан, или ближен от крепостта. Тобер в булото. Човешки свят на външните покрайнини на булото на изкусителя, смятен за част от предела. То бе бил открит и заселен по време на колапса от базираната на Авалон 17-то римско човешка флотилия, във въстание срещу Федералната империя. Тоберяните са най-технологично напредналите от външните култури и са развили енергийното екраниране и псевдоматерията дори над федералните равнища. Тобер поддържа силен военен корпус и има влияние върху няколко от по-примитивните планети на предела. Троянски слънца, вишатска корона. Тъмни, обитателите на Даркдаун. Удушвачи, обичаен за Тобер вид дърво. Уелингтън, топъл свят с тежка гравитация, колонизиран пряко от Земята рано в федералния период като наказателна колония. Уелингтън и нейната планета по сестрима, Ромел, по-късно се превръщат във военните светове, които осигурявали свирепите бойци от штурмовите отделения на Федералната империя. Виж също Ромел. Целият живот на Уелингтън бил унищожен към края на двойната война, когато 13-то римско човешка флотилия под командването на Стивен Кобалт Нордстар възстава срещу Федералната империя. Събитието често е сочено като началото на колапса. Файнди, чужда раса и първите пътуващи из междузвездното пространство разумни същества, влезли в контакт с човечеството. Файндиите са единият от враговете, срещу които се изправила Федералната империя в двойната война. Файндиите, изглежда, не изпитват почти никаква расова лоялност. Обществата им са съставени от емфатично свързани орди и всяка орда е жесток съперник на всички останали. Умствено немите, неспособни да се свързват, са самотни и отхвърлени. Файндиите владеят приблизително 90 планети, повечето навътре от световете, колонизирани от хората. Федерална империя, политическа цялост, която управлявала човешкото междузвездно пространство през ранните столетия на звездните експедиции, колонизирала повечето от световете първо и второ поколение и някой от третото и водила двойната война, в хода на която накрая рухнала. Самият термин е неточен, така наречената империя по-коректно може да се опише като демократична социалистическа кибернетична бюрокрация. Взимащият върховните решения бил главният администратор, избиран от и отговарящ пред трикамерно законодателно събрание в Женева, Стара Земя, но повечето ежедневно администриране на самата Земя се извършвало от изкуствените разуми, огромни компютърни съоръжения. През годините на упадък към края на двойната война Федералната империя ставала все по-репресивна и губела връзка с собствените си колонии и дори с военните си части. Хрангани – най-големият враг на човечеството през двойната война. Хранганите били може би най-чуждите на човека разумни същества. Социалната им система била структурирана на основата на многобройни биологични касти, повечето от които, изглежда, са принадлежали към различни видове, толкова различни са били. От хранганските милиони само така наречените умове били истински интелигентни, а човечеството така и не е общувало успешно дори с тях. Хранганите били жестоки ксенофоби. Преди двойната война поробили десетина по-малко напреднали раси и има свидетелство, че са премахнали изцяло други. Войната окончателно е унищожила хранганите, освен на самата стара хранга и шепа от най-старите им колонии. Хрун, хранганска робска раса, използвана в бой през двойната война. Хруните били по-разумни от повечето други хрангански роби. Родният им свят бил планета с тежка гравитация според човешките стандарти, тъй че хруните били войни с огромна сила. Между останалите им атрибути била и способността им да виждат добре в инфрачервения спектър, което ги правило особено пригодни за нощен бой. Шепнещ камък, кристал, който е псионично гравиран, за да съхранява определени емоции и мисли, които след това са осезаеми, когато кристалът се държи от резонантни или симпатетични умове. Всеки вид кристал може да бъде оформен в шепнещ камък, но някои видове скъпоценни камъни съхраняват формите много по-добре от други.
Силата и чистотата на един шепнещ камък може също така да варира с времето и според степента на умение на Еспира гравьора. Шепнещите камъни на Авалон са високо ценени. Авалон разполага както с подходящ основен кристал, така и с много силни таланти. За някои по-малко развити светове се говори, че произвеждат дори по-фини шепнещи камъни, но техните продукти рядко достигат до междузвездния пазар.